Господи Иисусе Христе, Сине Божий, благодарим и Ти, че Ти си дошел преди нас на това място. Амин. За да го осветиш, Ти си ни обещал, че където двама и трима събрани Твоето име и Ти ще бъдеш там посред нас. Амин. И ние вярваме и изповядваме и сме уверени, че Ти сега си посред нас. Ти ни виждаш, Ти ни чуваш, Ти знаеш какви са ни проблемите. И затова ние Те молиме да ни погледнеш милостиво, и да ни помилваш, и да ни простиш, каквото сме съгрешили от малки деца до този момент. Господи, имаме духовен враг. Този враг беше Твой враг. Той Те преследваше навсякъде и накрая. Мислеше си, че възтържествува, без да знае, че това беше Твоето тържество. И ние Ти благодарим за това, че остана верен. Остана верен да Те предаде един от Твоите ученици. Остана верен да Те бият с камшици. Остана верен, когато Те плюеха. Остана верен, когато Те заковаха на кръста. Остана верен до край. И умря заради нас, заради моите грехове. За греховете на това семейство от Бургас. За тази наша сестра и този брат. Моля Те да ги развърнеш, да ги освободиш и да ги изцелиш от тия нападения на противник. Молиме Те за Кристина, да я развърнеш, освободиш и изцелиш напълно. Молиме Те за Иванка, да я изцелиш, да я развърнеш, да освободиш. Молиме Те за краката на сестра Мария и коляното й, да я изцелиш напълно, да я развърнеш, освободиш. Молиме Те за това детенце и Господи, който има проблем с сърцето, изцели сърцето му да се роди живо и здраво. Слава да бъде името. Молиме Те, Господи, за сина на брат Петър. Изцели това детенце, Господи, освободи го. Има опасност според лекарите от бронхопневмония, 7 или 8 годишно дете. Моля Те да го опазиш, да не се разбие. Бронхопневмония, но да бъде изцелен. Ростислав да бъде здрав и силен. В името на Исус. Слава да бъде на името. Молиме Те, благослови това наше събрание. Освети това наше събрание. Ръководи това наше събрание. Благодариме Ти, Господи. Славиме Те, величаеме Те, Свята Тройце. Поклон на святото Ти име. Амин. Значи когато казват, че си преди нас в църквата, виждам Исус да се разхожда с към и дореди. Чухте ли добре? Дайте си сметка къде се намираме. Когато се молехме, Панчо вижда Исус Христос да се разхожда около нас. При Неговото присъствие. И после, като слушаме по интернет какво е било, чуваме глас. Не е така. Не е това. Коментари. Какво означава? Означава, че тия хора, които се обаждат, не вярват, че Исус е между нас. Те си вярват, че сме на партийно събрание. И че може да се обаждаме, може да противоречиме, това не е така, това не е иначе и така нататък. Нали, сега искам да ви кажа, разбрахме, че този пастир къв беше Бенемин Несеров. Го няма няколко пъти и църквата се моли, върни ни го, Господи. Не знаме какво е станало. Но аз ви казвам, че не се молете за него. Не се молете, защото ще изядете шамари. Има изговорено тройно проклятие в Вселенски събор. А който проповядва, че Дева Мария не е Света Богородица, а е Христородица, а е човекородица, а е родила 5 деца и 5 дъщери, да бъде трижди анатема. И това трижди анатема е повторено от кой беше този синодик, Бориловия синодик, който проповядва това нещо да бъде трижди анатема. И ние го чухме по него, че точно това проповядва. И сега ти като се молиш за него, като се молиш за такъв човек, ще попаднеш под осъждение. Ти заставаш
на страна, на, ти заставаш срещу Бога. Тая анатема е изговорена от църквата. Тя е изговорена. Верно е това, което сега, нали, ще чуете, брат Христо, 1 Тимотея или 2 Тимотея, 2 глава, молете се за всички човеци. Обаче аз ви казвам, че началото на демократичните промени, Величко Велев ме покани да отида там у тех, в Бозоварната, една жена беше болна от рак и аз не я попитах, вярваш ли, че Исус Син Божий? Кръстена ли си във вода? Вярваш ли, че Исус е възкръснал? Направо положих ръца върху нея. Цялата ми ръка се подутопи. Господи, защо? Защо полагаш ръка? И Панчо ще ви каже, като е повярвал на Снежана от Снежана. На Русица повярвах и на Русица. После мога да се оправи. Затова и вие ви казвам, не полагайте ръце за изцеление на болни. Не се молете за болни, преди да сте ги попитали. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярваш ли, че е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярваш ли, че е умрал на Голгота на кръста за твоите грехове? Вярваш ли, че е възкръснал? Тогава полагай ръце. Даже още нещо ги питайте. А вярваш ли, че ще дойде втори път да съди живи и мъртви? Когато отидах при за първия човек, който Господ и цари Цветанка от Герман, аз си зададох тия въпрос. И тя отговаряше винаги. Вярвам, вярвам, вярвам. Обаче аз с духа си усетих, не мога да ви кажа как, но усетих, че последното не го вярвам. Че Исус ще дойде втори път и ще даде живия мръв. И казвам, сигурно ли си, че във всичко вярваш? Това, което те питах, сигурно ли си за всички тия неща, които за последното се съмнявам? Аз го усетих, че последното се съмнявам. Ще повярваш и последното, като те изцери Господ. И Господ те изцери. Обаче казвам ви, аз съм свидетел на епископ Николай, който проповядаше с големо помазание в Свети Александър Невски. Той е бил в затвора. А Максим Патриарха е отишъл при Тодор Живков и му е казал, вие не знаете какъв човек държите в затвора. В затвора държите един светец. И по искане на Максима, на Патриарх Максим, той го освобождава Тодор Живков и го назначава да проповяда в Александър Невски. И когато казаха, епископ Николай ще проповяда, до вратата църквата беше пълна. И аз видях с очите си, когато той слизаше по стоби. И една жена дойде при него и каза, дядо Николай, моля ти се да се помоли за моя син. Има големи проблеми. Сестро, кръстен ли е? Не е кръстен. Вярва ли? Не вярва. Нема да се моля. Ама нали за всички човеци? Нема да се моля за изцеление. Аз се помоля Господ да го доведе до покаяние. А за да го доведе до покаяние, може да мине през изпитание. Нема да се моля за изцеление. Затова не се молете за хора, които не вярват. Пише, болен ли е някой от вас? Какво значи от вас? От християните. Да се помаже с масло Господно име. А не давай да помазваме наред и после какво става. И затова ви казвам, внимавайте, внимавайте и като ви кажат, нема да хвърля тази книга, нема да се откажа от това, нема да се откажа. Оставаш ги, когато им дойде времето, когато закъсат съвсем, тогава ще се откажат. Защото преди да умира човек, ви казвам, отказвам се от всичко. На Димчова баба. Член ли си на партията? Да, член съм. Можеш ли да се откажеш от тази партия, за да те изцели Господ? От всичко се отказвам, само да спрат тия страшни и ужасни болки. Отказвам се от всичко, жена. Отказва се. И като каза, отказвам се, и Бог е изцели. Разбрахте ли? Защото няма да стане така. Нали, идвате тук и казвате, дай да се помоли за изцеление, а си държите различни такива учения, фалшиви учения. Днеска е Благовещение. Знаете, на този ден Архангел Гавриил се яви на Дева Мария, Девицата Мария,
знаете историята от Евангелието. И какво каза Елисавета, когато я посрещна? Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? И сега някой пастир казва, никъде не пише, че тя е майка на Господ. Пише го бе, първа глава, 26 стих ли е. Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Ма тя не е майката на Господ, тя е майката на Исус. Е, той кой е? Исус какъв е? Исус какъв е? Нали ме разбирате? Затова, моля ви се, огледайте се, вижте се и искам нещо да ви кажа. Днеска научих, че ще стане нещо в България много сериозно за ония, които, понеже има няколко души, които са взимали заеми. Нали? Един е Антонет, другата е Бойка, средната Бойка. А трети, кой беше още един и два тук? И тази сестра, и те се взимали. Става страшно. В Италия са вдигнали лихвите на заемите от 40%. А ако си плащал 10% лихви на заеми, сега ще плащаш 30-40%. И това ще дойде в България. Разберете го. А когато сте взимали заемите, там има един параграф. Банката си... може да променя лихвените условия. Да. Си запазва правото да променя лихвените условия. И ти си се разписал. Ама чакай бе, нали беше 10%? Е, беше, ама сега е 30%. И ставате роби. И сега, онзи ден тук една сестра дойде, ама аз, нали, аз искам да си върна това. Верно е, нали, ти от кога си вярваща? Отново. Знаеш ли, че Господ казва, който взима заеми, става слуга на заемодавеца. Е, да, ама запомнете го това. Това е слово изговорено от Твореца на Вселената. Той няма да го промени. И когато вземеш заем, дяволът ще направи всичко възможно да те направи роб на заемодавеца, защото той има власт от този стих. Дяволът взима власт от този стих и казва, ще те оправя аз тебе, ти дето взима тия заем. Аз ще оправя тебе. Разбирате ли какво ви говоря? И като ви предупреждавам, е, говори си, ама не. И сега идва дома онеден един брат, Давид, той нека да ми чуе, защото не ме послуша на вратата, вика, ще взема заем, ще взема един 300 апартамент, дали ще го изпраща. Абе, Давид, не взима и заем. Абе, моля ти се, вземи си едностаен, ако трябва, колкото можеш. Не дей да взимаш толкова заеми, ще станеш роб. Не, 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 ще взема. Аз съм свободен, аз ти казвам не взимай. Защото Бог казва да не взимаш, не Петър Белек. Бог ми казва не взимайте заеми. Защото дяволът така се направи, че ще ви направи роб. И за други неща, като ви казваме, очистете си домовете. Очистете, ето аз си мисля, че до мен ме очистят. И сега тия дни, докато бех болен, нали, направих тараж на целия апартамент, две турби с книги за горен. Две турби, където има неща, които като ги отвориш и вътре виждаш, че са против Библията. Така че очистете домовете си. Очистете, за да ни цари Господ. Направете домовете си храмове. Иначе домовете ни, нали, сега преди малко слушах, Пламен Петров казва за себе си, за неговия дом. Нещо в моя дом не е въпред. Нещо в моя дом не е, и казал на жена си, ами дай да се молим. Молиме се и казва, както се молихме, прозорица се отвори, вика, некой отвори прозорица и се отвори. Аз отивам, затварям прозорица, пак се моля, той пак се отвори. Некой има власт на този дом. Почнахме да ровим. Намерихме такива дискове, касети, където прославят врага. И дявола там има база и казва, отварям си прозорица и влизам, защото там има мои касети. Разбирате ли? Очистете домовете си и тогава той няма да има власт. Може да тропа отвънка на вратата, но няма да има власт.
Добре. Може ли да питам нещо? Питай. Като честите домове, ти това го разбирам, но като живееш в един дом с други хора, които не са на моя дух, които казват това са глупости и така нататък, аз не съм в състояние да се преборя и да наложа моите воли, защото може да последва отношение. И сега ще ви кажа на всички, че Леон ми донесе скелет. Аз го унищожих. Той, никото ти възмен, добре, това е друг тема. А след като го унищожих, той донесе втори моторист с скелет и така нататък разни бутилки. Аз и него се унищожих. Така, аз си седя в стаята и си ще си правя нещо. Библията ми е на масата. Моите, аз имам много библии, две и три, така, но има библия, с която не се отделям. Тя ме познава и аз се познавам. Той ми грабна библията, нищо не каза. 3-4 месеца аз съм без своята библия, без своята приятелка. В нея си имах бележки, имах си знаци, опътвах се да ми попита някакво нещо. Тя ми беше с помощник и видяха на мина. Сега другите библия се затруднявам. Друг шрифт, друг задач си и така нататък. Какво аз да направих, когато аз вярвам и искам да изпълня и Божите слова и вашите съвети, но срещам съпротива. Това може да си... Чакай, какво ти да, трябва да направиш, когато... Среща съпротива. Симеон? Да, да, да. Да, да. Искам да кажа, че аз изпълнявам първо съветите на, на Словото, на Господ Исус Христос. И вас ви слушам, от вас много се научил така. Но продължаваме... Продължаваме да стоиме в истината, въпреки съпротивата. Ама аз не мога да очиста къщата си така както трябва, защото има техни неща, вещи, предмети, картини. Как аз да му посегна, като той да ги ваше ми... Знаете ли какво става? Тогава трябва да излезем от този дом. Аз да излезе от моя си дом. Ами, чакай сега. Да, много е лесно. Ана... А на Авраам лесно ли му беше да излезе от дома на баща си? Еми добре. Ама Бог му каза, излез. Добре. Отдели се. Ако трябва, ще се отделиш от баща си, от майка си, от дъщеря си, от сина си, от внука си. Щом той застава срещу тебе. Да. Отделяш се. И му казват, сине, дъще. Да, добре, благодаря. Дъще, аз съм до тук с теб. Точно така, добре. Германците го правят така. Нали, аз бех два пъти, три пъти в Германия и те казаха, ако сина ми не иска да вярва, не иска да вярва, иска да става атеист, иска да става комунист, му казвам. Напускай вънка, намери си квартира, живей си, прави какво знаеш, но тук в моя дом няма да ми носи такива идеи. Няма да ми носи такива идеи. Сега. Ама баща ми е комунист. Като бащата е комунист, той си отговаря. Трябва да се отречеш. Разбирате ли? Не може. Трябва да ги изсвърлиме от домовете си. Кажи им за Мариан, какво стана и той така... Мариан, сега сигурно беше от тогава 18, сега е сигурно 30 години. Преди 20 или 30 години се парализира. Пълна парализация. Не може да мърне. Лекуват го в България. Закарват го в най-такава е в на морските сили на Съветския съюз болница, където лекуват парализирани хора. Присаждат му клетки, не знам, стволови клетки, не знам кого правят, не може да мръдне. Отидахме един път с него, при него молихме се по мирния договор. И му казахме да става. Той се обърна. За първ път се обръща. И жена му казва, ти си могъл, ама се правил, че не може. Отиваме след това в Ахелой. Той седи, вече е седнал на количка. И му казвам, имаш ли някаква книга, за която не можеш да се откачеш от нея? Ами на Петър Дърво, можеш да я видя? И той ми я даде. Е, към тая книга трябва да изгориш, ако искаш да станеш от количка. И я дигнах. И той се надигна от количката да вземе книгата. Е, така се надигна и взема книгата и Димчо взема. И ви, дай ми книгата, дай ми книгата. И седна на количката.
Сигурно 4-5 години от тогава. И ние се молиме за нея. Имала е рана тук на бедрото, в която лекар е бъркал вътре с ръката си. Сега му е колкото един нокът. Постоянно се молиме за нея. Но тогава щеше да стане. Да. Заради една книга. И обидам, защо тази книга? Ти се за... Ама тя е на един много мой приятел и той ще ми се разсърди. Абе, нема да ти се разсърди за една книга. Това не е верно. Дявола го лъже. Дявола го държи за тази книга, цъкън да не я изфърлиш. И оттам ви идват проблеми. Оттам ви идват проблеми. Бъдете решителни, очистете. И аз ви казвам, сега имам две големи торби с книги, които ще ги носа надолу камарци да ги горя. Защото са за горене. Защото научавам там някои неща в тия книги, които не са библейски. Са отклонения. И то може би от големи пастири, важни учители, не знам какви, но що ми има вътре нещо, което не е верно, съжалявам. Нали? Съжалявам. Трябва да си очистиме. Очистете се. Очистете си домовете. Добре. Да пеем, ли? Ако има друг някой въпрос от вас, които сте дошли, нали, да питате нещо. Ако... Да минеш напред, бе, сестро. Минете отпред двамата, седнете, не бойте се. Пита за видението на брат Христо, може би. Сега, видението не е добро. Това е, въгнищата са неща за горене. Може би е точно това, което говориме. Нали? Трябва да отидат. Ако имате такива книги на Петър Дънов, на Ванга, на не знам какво, вярвам, че щом сте в евангелско семейство, сте наясно там, нали? Да. Че тия неща трябва да се изфърлят. Но ние ще поговорим сега. И пак ви казвам, ако имате такава литература за Дева Мария, че е родила 5 дъщери и тия трябва да ги изфърлите от дома си. Това не е вярно. Това е клевета. Това е клевета против майката на Господ Исус Христос. И тя, нали, някои протестанти казват, тя не е Богородица. Не е, обаче е, защото Елисавета казва, откъде ми е да дойде майката на моя Господ. Пише го в Библията. Във всички протестантски библии пише, откъде ми е да дойде майката на моя Господ. Коя е майката на Господ? Майката на Господ. Не, тя не е майката на Господ, тя е майката, тя е човекородица. Не е човекородица. И затова ви казвам, изговорено е проклятие на Вселенски събор, който проповядва, че Дева Мария не е Богородица, а е човекородица, трижди проклет. И това проклятие виси над главите на маса протестанти. Вие те се чудат защо ги мачкат дяволи. А те го проповядват. А те го проповядват. Тя не е родила Господ. Кого е родила? Кой е бил в утробата? Кой е дошъл за да зачене? Еми Бог, дошъл е Господ. Добре, да пеем. Ако искате, минете по-напред, пак питайте. Нали, за това сме тук, за да може да се изяснат нещата. Не се бойте, не се притеснявайте, не се прилепвайте към... Нали, защото трябва да бъдем по-строги, по-строги, защото има хора така, молиме се, молиме се, молиме се, те си отидат и не знаем къде отиват, ако те държат едно лъжливо учение. Ние трябва да говорим истината на това народ. А сега да угодиме на тия, да угодиме на православни, да угодиме на католици. Сега искам да ви кажа тази книга, подари ми я сестра ми или някой ли я подари, чудесата в православната църква. Извинявайте, че малко... Ако я имате тая книга, чудесата в православната църква направо в печката изгорете. Моля ви се, много войници се явили на някакви хора от техното селе, от Нокия, даже на Мичурин се явили, а те били убити на фронта и се явявали. Не може да се явяват. Не са чудесата. Не може, забранено е, има Вселенски събор, в който казва, не може да се призовават свети, не може, свети Ивана, яви ми се, не може да го призоваваш, нема, ще ти се яви дявола. Не може да се явява. Това е лъжливо учение. Чудесата на православната църква, това е лъжлива книга, изгорете я.
Аз съм я приготвил там да я гора на камар. Не може да се явява. Една жена вървела с един войник във влака, разделили се и поговорили си. На другия ден вижда майка му и казва, ама ти имаш гости. Какви гости? Еми, с нощи, нали си дойде синът? Абе, какво сина ми е убит преди 3 месеца на фронта, бе? Ами той ми се явил. Ма не може да ти се яви, това е лъжа. Това се лъжи. И това ги пишат и ги пръскат и тие се печатат. Това е работа на окултисти, това не са православни. Тия хора не са православни, те са окултисти. И са мъкнали в православната църква. Добре, песен. 720. Не може да се явяват, обаче може да ги сънуваме, нали? Боля? Учителите може да ги сънуваме. Може да ги сънуваме. Може да ги сънуваме покойниците. Може, да. Ама сънът трябва да знае. Не може да говориме. Дори ако сме ги сънували на другия ден на край, на баба, дядо, за Бога да ела да се видим. Не може да ги викаш. Не може. А те, може чрез тех нещо да ти се каже. Нещо да направи. Но може и дявол да те подмами. Да. Кога? Когато иска лукавия да те откъсне от Господ и да те залепи за некои роднина. Да имаш по-голяма любов към тоя роднина, отколкото към Господ. С някаква дяволска лъжа. Разбирате ли ми какво ви говоря? А Исус каза, който предпочита баща или майка, тук в тази дебелата книга има някаква друга дума, не се сещам, някакви попот. Който предпочита баща или майка повече от мене, не е достоен за мен. А дяволът точно това иска да направи. Нема да ходиш на църква, я виж, баща ти се притеснява, майка ти се притеснява, жена ти, нема, остави, не дай да ходиш на църква, не дай да се молиш, не дай да не съкън. Е такъв сън, кажи му да си върви с нощта. Да си върви. Но може да сънуваме. Нали, аз съм сънувал баща ми, нали, че ми е казвал някои работи, които вярвам, че Господ ми е казал чрез авторитета на баща ми. И свърли телефона. Един път виждам една толкова ръка, пана телефона и го изсвърли. И знам от опит, с нощи много говорих по телефона и нощи едва пазих равновесие от този телефон. И знам, че от телефон. А защо сме се фанали за това идолче, телефонче? Това идол. Колко беше, брат Христос? 720. 720. О, Исусе! Скръп душата ми разя. Само в Тебе спасение.
душа. О, Иисусе, само в Тебе спасение, то ми. Няма друга Те надежда, ако не помогнеш Ти. О, прости ми греховете, отнеми товара мой. Само в Тебе аз намирам исцеление, мир, покой. О, Иисусе, само в Тебе спасение, то мир. Нямам друга Те надежда, ако не помогнеш Ти. Стой, трета. Живота си за Тебе аз любовта Твоя спас. Дайте с мене, дайте да мочим. Ами не дай да пеш тога. Че не мога да плачиш, аз напред ти назад. Не така. Да те спася от смърти грях, последната си кръв проля. Умрях на кръст, ти да си жив, и вечно в рая ми щастлив.
най-големия дар, който Господ Исус Христос очаква от човека е. Какво е? Отдаде живота си до нас. А? Отдаде живота си до нас. Сърцето си да дадем. Сърцето си друг. Греховете. Не е сърцето. И сърцето, ама има по-важно. Греховете. Греховете. Да даде греховете. Господ очаква да каже: Господи, ето моите грехове. Това, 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 това направи. Сега чета лестницата на Йоан Лестниче. Идва един разбойник, който иска да се покая и да стане монах. И игумено му казва, има едно условие. Събираме целия манастир и ти си разказваш всичките грехове пред манастира. Публично, понеже си голем грешник и големо условие има. И той каза, добре, застава пред манастира и почва. Това, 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 какви престъпления, какви мръсоти вършил, всичко. А там присъства и свети Йоан Лествичек, а това игумена му казва, даже той се чуди, защо така, което не е редно. Първо се дава един срок от известно време като послушник, да свикне с манастира, да свикне с там нали, обратките, да се покая, да се изповяда направо. И когато той си казва всичките грехове, игумена го изправя и казва, подстрижете го, той е готов. Той е готов. Той даде всичките си грехове на Исус. Той си каза всичките грехове. Защото иначе вика, идват монаси тук, нали има си крият грех. Едно по едно, днеска едно каже, утре друго, после пак го прави и така. А той изпода и наистина той е разбойник, след това е станал светец, прославен светец. Защото е видял докъде е паднал. Исус иска да му дадеме греховете си. Да не ги криеме, а да кажем, Господи, това направи. Еди, какво си направи. И сега като чета там лествицата, ама сме много далече, ама сме много далече от монасите и от тия хора и ние се мислиме за големи светци. Защото сме новородени, защото сме кръстени, защото сме говориме на езици и така нататък. Но е сега като слушах Пламен Петров, каза нещо, което пастирите го отпърлят. Той каза, че човек може да говори на непознат език от Святия Дух, но може да говори от дявол. Един обладан човек може да говори от дявол и да говори непознат език. И това го казва Дерек Принс, който 20 години е вярвал, че един човек, който е кръстен Святия Дух и говори на непознат език, дявола няма достъп до него. И след 20 години отива в Нигерия при един обладан негър, който не знае една дума английски и дявол почва да му се подиграва от устата на този негър и му говори на чист английски език. И той разбира, че не е така. А това нещо и за това Дерек Принс го отвърлят 50-те пастири. Каза, това не е верно. Ма верно е. Дявола знае всички езици, бе хора. Вие какво си въобразяват? Той знае всички наречия, всички това. Той е първият след Бога, затворен. Познание. Той ги знае тези език. Но има нещо, което не знае. И това е кодирания език. Кодирания език, за който говори Райхард Бонки и някои други. Нали? И Дерек Принц също говори по този въпрос, че има кодиран език, който го знае само Святия Дух и Моят Дух. И той дава тая способност на Моя Дух да говоря на този кодиран език. И дявол иска да натникне, да разбере, обаче не разбира. Чува само думи, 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 а те са разбъркани така, че той не може да фане какво иска Моя Дух да каже на Святия Дух. И затова не се заблуждавайте, това е една лъжа, която се проповядва по 50-те църкви, че който говори на непознат език, край. Дявол няма достъп до него. А па ние виждаме обладани човеци, мачкат и дяволите ходят по тех,
крещат, викат, обладани и говорят на език. Какво значи това? Защото говоренето на език е останало, това е дарба, която е неотменна, Господ ти е дал. Но той човек, след като бил кръстен Святия Дух, и след това е извършил прелюбодейство, и след това е извършил предателство, и след това е извършил други престъпления, похулил е свещеници, свещенослужители, Святия Дух се оттеглил от него. И той си мисли, че Святия Дух е с него. А му останала дарбата да говори като меч, то звънти и кивал, то дрънка. Той си говори, но нема го Святия Дух. Нали, аз съм ви казал този пример. Нали, бехме при брат Христо, един брат, който беше болен, умираше. И там дойде един брат, който е на голема почет в Божия църква, пророк, наистина пророк, изговорил е много пророчества от Божия църква. И ние се молихме за брата и той стана и каза, ако потърсиш медицинска помощ, ще умреш. Ако не потърсиш медицинска помощ, Бог ще те изцери. И след това изведнъж, значи, неговия дух усеща нещо, изведнъж рязко се обърна към мен и ви. Брат Петър, на тебе нещо ти е дадено за мен. Викам, даде ми се, но не е за пред хората, да излезем и вънка да ти го кажа. Той каза така. Казвай го. Викам, не е за пред хората, ми човек. Да ти кажа навънка. Абе, казвай го, бе. Това, което казваш, не е вярно. Какво? Като скочиха срещу мене там, събраните от Божия църква, брати си, ти знаеш ли кой е брат? Той е най-големия пророк в България. Той каза, продължавай. И изневерил си на женати и от плед тая изневяра Святия Дух те е напуснал и ти си говориш от себе си. И още един път. Ти ли бе? Ти ли ще говориш бе? Ти знаеш ли кой? Даже мои приятели после като чуха. Как смееш да говориш, вика, за това наш брат? И той, както викаха, каза така. Тихо! Млъкнаха и каза. Вярно е. Една мръсница ме съблазни. И той си мисли, че говори Святия Дух и си мисли, че проповядва, а лъже хората. Знаете ли какво стана с този брат? Ми умре. И се оказа, че умре от апандисит. Ако беше потърсил медицинска помощ, щеха да му резат апандисита и сега да е жив. Разбирате ли какво става? Затова не се заблуждавайте, че като говори някой на език, край вече говори Господ тук достатъл. Може, може да говори. Може да говори. И е добре, когато говори и след това тълкува. Защото между нас, тук между нас няма тълкувател. Но аз съм слушал тълкувател. Знаеш ли, когато тълкува тълкувател? Замръзваш. Замръзваш каквото почне да говори той. Защото усещаш, че не го говори човек. Не го говори човек. И те изобличава и ти казва, какво мислиш в момента. Като застане срещу тебе, какво мислиш? И затова, нали, ви казвам, внимавайте, внимавайте, не се доверявайте, молете се сега, какво да мислях да продължиме, тъй като трябва да поговорим за тия въпроси и тия проблеми, понеже днеска православната църква, не знам католиците дали същото празнуват, празнуват благовещение, благовест, благовец, нали по село викат благовец, когато Святия Божий Дух е дошъл, когато и се е вселил, къде? В утробата на девицата Мария.
Но преди да дойде, един ангел идва при тази девица Мария и казва, че Святия Дух ще я осени и че тя ще зачене. И да го прочетеме. Айде, ще направим, да не е поред, понеже днеска е голем празник, да прочетем този пасаж само. А на шестия месец бе изпратен от Бога ангел Гавриил в Галилейския град на име Назарет при една девица, сгодена за мъж, на име Йосиф от дома Давидов. А името на девицата беше Мария. Ангелът влезе при нея и рече: «Радвай се, благодатна, Господ е с тебе, благословена си ти между жените». А тя, като го видя, смути се от думите му и размишляваше какъв ли е тоя поздрав. И рече ангелът: «Не бой се, Мариам, понеже ти намери благодат у Бога. И ето, ти ще заченеш в утробата, ще родиш син и ще му наречеш, и ще го наречеш с името Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече син на Всевишния и ще му даде Господ Бог престола на отца му Давида. И ще царува над дома Яково до века и царството му не ще има край». А Мариам рече на ангела: «Как ще бъде това, когато аз мъж не познавам?» А ангелът ти отговори и рече: «Дух Святи ще слезе върху ти и силата на Всевишния ще те осени. Затова и светото, което ще се роди от тебе, ще се нарече Син Божий. Ето Елисавета, твоя сродница, наричана неплодна, и тя зачена син в старините си и вече в шестия месец. Защото у Бога няма да остане без сила ни една дума». Тогава Мария рече: «Ето рабинята Господня, нека ми бъде по думата ти». И ангелът си отиде от нея. И като стана Мариам през тия дни, отиде набързо в планинската страна в град Юдин и влезе в дома Захариев и поздрави Елисавета. Когато Елисавета чу поздрава Мариам, проигра младенецът в утробата й и Елисавета се изпълни с Духа Света го. Извика с висок глас и рече: «Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба. И откъде ми е това да дойде при мене майката на моя Господ? Защото щом гласът на твоя поздрав достигна до ушите ми, проигра младенецът радостно в утробата ми. И блаженна е, която е повярвала, понеже ще се сбъдне казаното и от Господа». И рече Мариам: «Душата ми величае Господа и духът ми се зарадва в Бога Спасителя мой, задето той милостиво погледна унизеността на рабинята си, защото ето от сега ще ме облажават всички родове». Запомнете тия думи. «Задето Спасителят ми стори велико нещо и свето е името му. И неговата милост е изрода в род за ония, които му се боят». Запомнете това. Ще ме облажават всичките родове. И сега обади ми се една сестра от Стара Загора. Дошъл е някакъв велик пастир от Гърция и казал: «Почитайте Исус, но Мария не я признавайте, не я, не я почитайте». Какво пише тук? От кои родове сме ние, щом не я облажава? Щом не я почитаме? От кой род сме? Значи от кой род сме? От другия род. От рода на Антихриста. Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Майка ли на Господ? Майка, нали? Е, ма не е майка, нали?
Гърмът му, а молите ви, тя не е майка на Господ. И затова ви казвам, има. Не мога да ви кажа на кой Вселенски събор е, но ако прочетете там в тази книга, последната, аз съм го записал, кой е. Има анатема на ония, които говорят с ирония, произнасят името Богородица. Ха! Богородица, с ирония. Когато кажеш едно ха, Богородица, автоматически попадаш под проклятие. И ония, които я наричат не е Богородица, е Христородица или е човекородица. Трижди анатема. Изговорено е на Вселенски събор. И тая анатема не може да се вдигне. Тя не може да се вдигне. Тя може да се вдигне само при едно условие. Оня, който е изговорил с подигравка Богородица, или оня, който е наричал човекородица, отиде в църквата и се покае и изповяда тоя грех и се моли църквата да му прости, Господ да му прости първо, да изповяда греха си, да му се прости тоя грех и църквата да се моли да бъде освободен от това проклятие. Това е начин. Ако продължава да държи тая ерес, тоя човек си отива, си е под проклятие. И затова, нали, нека ме чуят тия пастири, които говорят от Дамвона, велики пастири, големи лечители, не знам какви още там, които говорят, че Дева Мария е родила още братя, още синове и още дъщери. Това е лъжа, защото Матея 27:55 казва, а там на Голгота беше майката на Яков и Йосия. Това е друга Мария, друга е майката на Яков и Йосия. И пастирите казват, ще ви кажа, кой е родил Яков. Родила го е Дева Мария от Йосиф. И като кажеш това нещо, автоматически попадаш под проклятие. Независимо дали си патриарх, папа или владика, какъвто и ще да си. Изговориш ли го, вече си паднал под проклятие. И оттам са проблемите на много евангелски християни, които го говорят и после питат защо. Димчо е свидетел, повтарям го това, извикан един пастир на 50-та църква в Русе. Имаме проблем. Отидахме. Какъв е проблема? Двамата му синове са пастири, нощно време не могат да спат. Мъчат ги дяволите, тъпчат ги дяволите. Абе, хора, да не сте се отказали дне, да не сте похули дне. И накрая, бе, да не сте проповядали вие, че Дева Мария още деца е родила, още синове и дъщери. Ми да, ми то го пише. Бе, къде го пише, бе? Не нали пише братя десните? А те не са му братя, бе. Абе, момчета, можете ли да кажете, ето, ние ви намираме и ви пишем тук, четай. Нали? А там на Голгота беше Дева Мария, Мария Магдалена, другата Мария и Мария, майката на Яков и Йосия. Ето, тя е майката, не е Дева Мария. Можете ли да кажете, ние сме се заблудили, Господи, прости ни. Не можем да кажем, ние сме твърдо убедени. Тръгнахме си. Нема да бъдат освободени. Нема да бъдат освободени и тия пастири се будат в ада, защото проповядат една лъжа. Нека ме чуе, нали, пастир Пенчев, нека ме чуят и тия пастири. Ще се събудат в ада, ако не спрат да проповядат тая лъжа. А защо я проповядат? Защо искат? Защо искат тя да е родила още деца? За да угодат, за да угодат на тия, които са ги учени там в библейския институт, за да угодат на още един голем техен идол. И това е техният учител, как му беше името сега, как беше това Димко Грудев? Апологет. Апологета на 50... Макдоналд беше.
Уилям Макдоналд. Уилям Макдоналд е написал тълкование на Новия Завет. Много хубава книга. И в това тълкование е написал, е пуснал две-три отрови. Едната отрова е, че Дева Мария родила и други деца. И това било доказано. Ма никъде не е доказано. Никъде не е доказано. Защото Мартин Лютер, Цвингли, Калвин, всичките тия, нали, представители на протестантството казват, това са глупости, никакви други деца. Как може изобщо да се проповядва? Това е отровата, която е пуснал, а другите неща са добри, а това е една отрова. И другата отрова е, че може и без дарбите на Святия Дух. Защото след като е завършено окончателно, писанието вече няма нужда от дарби. А това е апологет на 50-ния съюз. А няма нужда от дарби. Разбирате ли, Коста? И като пусне някой една такава отрова и те се фащат, абе другото всичко са забравили, това са запомнили. Тия две неща са ги запомнили. За да могат да троват душите на слушателите. Има ли нужда от дарби? Вие, кое, нямаше нужда, той Господ нямаше да ги дава. Нямаше да ги даде. Защо трябваше да идва 50-ти? Защо трябваше да има и изцелителни дарби? Защо трябваше да има пророчество и другите дарби? Синовете ви, дъщерите ви ще пророкуват. Старците ви ще сънуват пророчески сънища. Младежите ще виждат видения. Това Божие Слово ли е? Може да го задраскаме, за да угодим е на Дейвид, Макдоналд. И затова ви казвам, не дейте да ги приемате, всичко приемайте и сравнявайте с Божието Слово. Който ще да е, колко ще да е велик? Колко ще да е, нали? Четете тия моите книги и сравнявайте с Словото. Нали? Пламен Петров, слушайте го, сравнявайте с Словото. Който ще да е? Сравнявайте със Слово. И сега, вярвате ли го, че както си е, дали няколко думи за живота на Дея Мария, дъщеря на Йоаким Яна, тия хора нямат деца, дълго време. Йоаким отива с овците в пустинята и се моли Бог да го прибере, защото нали, не може да понася повече, той е и на възраст, да понася повече укорите на народите, подигравките на народите. Аз знам, в долу Камарци имаше две семейства, които нямаха деца и хората им се подиграваха. И понеже полицая беше чужденец, не от селото, и там на Герена, в празник, се играеше хоро. Али след свършване на богослужението, излизаха хората на Герена, играеха хоро и някой си направи сега. И казали, абе, на полицая, абе, беги на Герена, че синовете, вика, на Алипи и на Димитър, еди, кой си се прибиха от бой там. И той търчи. И къде са, бе? Какво, бе? Къде са синовете? Не? А те горките, нито един, нито другите имат деца. И хората им се подиграват. И ето тук ние вярваме, че са се подигравали така и на Йоаким Ян. Обаче Бог му открива да се прибере, защото Бог е решил от неговата дъщеря да се роди спасителя на човешкия род. И когато това дете се ражда и отива и достига до 3 годишна възраст, я дават в храма да бъде обучавана от свещеница. А родителите са престарели и са си отишли и са починали. Но когато достига възрастта, може би тогава са се женели на 16, между 16 и 18 години, някои предполагат на 16 години, на 14 години, тя трябва да напусне
храм. Заради това, че става девойка, вече не може да живее там. Да, тя вече не може да живее там. Тя трябва да напусне храм. И тогава нейният родственик, Йосиф, който също е възрастен, довед, възрастен, нали, я приема като обручник, не като мъж. Но когато научава, че тя е бременна, знаете ли какво ще стане в Йерусалим, ако разберат, че тя е мома и е бременна? На площада я убиват с камъни. И тогава той фактически, формално я приема като негова съпруга, но тя не е съпруга. И сега, един пастир казва, двама млади много се харесвали. Това били Йосиф и Мария. И после се ожени. Така ли е? Двама млади. И вижте това филмите им. Йосиф го дава младеж, нали, така, и тия филми, и затова Православната църква ги забранява филми Исус, някои филми. Има филми, които са направени както трябва. Са направени от италианци, които са направени както трябва, Йосиф е старец и така нататък, а не младеж. И хората се повличат. И когато тя е там при Йосиф, идва ангела и искам това да разберете. Тя е знаела какво ще се случи на едно момиче, ако бъде намерено бременно. Сега е лесна работа. Тя има много момичета, които са бременни, отидат или абортират, или раждат, или стават, как се казва тия, самотни майки. Тогава не може, тогава смърт. Смърт, убийство с камък. И сега една сестра ми се обажда от Стара Загора и казва: брат Петре, Исус Христос защо не е казал на хората да обясни каква е работата? Нали, че неговата майка била девица, че е зачнала от Святия Дух, че тя не познава мъж, сестра, ти чуваш ли се какво говориш? Ако беше обяснил на народа и на фарисеите, какво ще да направят? Ми нея щеха да го убият, а него не ще да го пуснат да влезе в храма. Е, даде, даде, е, даде, даде, ама. И пак се инатът и пак да докаже, че тая лъжа, нали, е истина. Ма не е истина, разберете го това. И той е бил при това и нейна роднина. Никакви деца нема от Йосиф. И затова ви казвам, това е лъжа. Много пастири ще се бъдат, дето не трябва, защото ги чувам, проповядат. Сега ще ви кажа, кой е родил апостол Яков? Родила го е Дея Мария от Йосиф. И го говоря и телевизията слуша. Еми, утре Господ ще ви изправи пред него като свидетел и ще кажа, ти чули го, той е пастир, кога знаеш? Каза, да, чул го Господ. Следващите въпроси са към тебе, кой ти каза, че Йосиф баща на Исус? Кой ти каза на тебе? И затова внимавайте. И сега тук трябва да обърнем внимание на тия думи. Ама не, той не е Господ. Не, ама тук го пише. Откъде ми да дойде майката на моя Господ? Майка ли е на Господ? Или е майка, или не е майка? Майка. Трябва да кажете. Майка. Господа пастири, майка ли е тя на Господ или не е майка? Защото Исус казва, че е майка на Господ. Словото Божие казва, че е майка. Святия Дух казва, че е майка на Господ. Бог казва, че е майка на Господ. А вие казвате не. Не. Не е майка. Тя е майка само на човека Исус, а не е майка на Господ. Исус е син на Бога. Да, така е. Син на Бога е. И по-надолу. От сега ще ме облажават всичките народи. Всички народи облажават Дева Мария. Всички. И руснаци, българи, китайци. Всички народи я облажават. С изключение на някои, нали, фанатизирани протестанти, които казват, няма да я
на некои не фанатизирани, а еретици. Нали, на тая конференция, където беха написали на всеки стол, аз съм свидетел и един ден Господ ще ви изправи като свидетел. И ще кажа, какво пише на тая конференция? На всеки стол беше написано Ели Исус или Мария. Пастиро, ти защо си написал или Исус или Мария? Защо го написа? Или Исус или Мария. И сега, той е грък, нали? Тая сестра от Стара Загора ли беше? Той е грък е дошъл и разнася някаква книга ли, каква? Почитайте, уважавайте Исус, но Дева Мария не я защитите. Вие можете ли да не я защитите? Защо им пречи, бе? Защо им пречи? Е, какъв е това грък? Ма жив антихрист, бе! Ма как ще го слушате това грък, бе? Какво като е грък? Брат Ради, така ли е проповядан Гърция? Не е така. Тези, които са богобоязливи, които вярват искрено в Бога, не е така. Обаче там е проблема, че тази лъжа се поражда поради това, че православните християни в Гърция има голямо отклонение в Гърция от православните християни, приемат Света Богородица, молят се на Света Богородица, обаче не се молят на Исус. А там пък няма се молиш на Исус, се молиш само. Казват, че не са достойни да отидат при Исус. Те си искат за тази Богородица да си живеят до прекъс. Добре. Това отклонение, другите се настроиват, подказват. Е, ама не може да се настроят, сега не има оправдане. Аз съм свидетел. Ама ти сега искаш да ги оправдаеш, нали? Оправдаваш ли ги, че... Казвам ти, това е истина. Аз съм свидетел. Ама аз не вярвам. Ама в България кой? В България така ли ги учат? В България учат ли ги православните, няма се молите на Исус Христос? Не. А защо пастирите говорят, няма се молиш на... Ама то става просто за това грък, нали, който... Не, аз ви казвам поради каква причина се настроиват такива хора, които нямат познание в Бога и се съблазняват. Това е истина. Те се съблазняват. Това е истина. А който се съблазнава и съблазнителя, и двамата падат в ямата. Който се съблазнява, сега този пророка, за който ви казва, ами една мърсица ме съблазни. Ти що се съблазняваш? Тя мърсицата ли е вино? А ти къв си? Ти си светец. Ти си светец, а тя те е съблазнил. Къде си тръгнал? Къде си тръгнал? И аз питам за вас, облажавате ли я? Облажавате ли я, Дева Мария, че... Ами не се знае дали тя изобщо е спасена. Такива приказки случаи. Не се знае. И сега, тук... чакай да видя дали го взема. Искам да се извиня публично за това на сестра Петка, на 22.08.22 година. Здравей, брат Петър! Слушах запис от събранието ви и вие казахте, че аз трябва да се покая, защото сте останали с впечатление, че аз не приемам Божията майка като светица. Искам да обясня. Когато бях при вас в София, до мен седеше младо момиче, беше дошло да се молим за другар в живота й. Тя е 50-та християнка. Кръстена е със Святия Дух. Когато говорихте за Дева Мария, тя попита, Божията майка е живяла на земята. Не е ли съгрешила никога? Аз си казах да зададе този въпрос, но тя каза, че не е удобно. Тогава аз предадох на вас нейния въпрос. Ама виж какво казва. Задай този въпрос, тя под кокоросва да го зададе. А така, затова сега ви казвам. Ако има такъв човек тук и зададе този въпрос, зададете ли го, вие ставате съучастни. Сега тя иска да се оправдае, става Петка, ама
Ама тя е съучастничка. Съучастничка. Не може този въпрос да излиза от устата ми, да се говори. Или да питаш Исус Христос не е ли съгрешил. Какъв християнин? Тея Мария не е ли? Каква християнка си? Да, може да е съгрешила нещо, да е оскърбила нещо, Йосиф или некой, нещо да е сгрешила. Ама не е съгрешила с такива грехове, с каквито сестра Петка и тая сестра, дето я е подшушнала, са съгрешавали, нали? Не е съгрешала с такива, нито с моите грехове. И трябва да си дадем сметка, коя е Дева Мария. Единствената живя, жена от всички живяли, живеещи в момента и които ще дойдат да живеят на земята, избрана една жена от Твореца на Вселената. Тя не е светица, вие сте светици. Аз съм ги чувал, тук се стридваха, при нас вече се разсърдиха, не идват на вратата. Тя е една като нас, точно като тебе. Точно като тебе е тя. За да избере Господ да се роди Божия син от нея. А защо го говорят така? Защото са се забравили. А ето тя казва, че е кръстен на Святия Дух. Защо не й каза Святия Дух, не й обясня, че Дева не й обясни, че Исус чрез Святия Дух е заченал Дева Мария. И по-натам, моля ви да ми простите и нека Бог да ми прости. И така нататък, тя казва, че от такова семейство, почита, уважава, сега си е купила книгата Света Богородица, Живот и прослава и аз ви съветвам всички да си я купите. И да прочетете, ето е, да прочетете коя е и да не се фащате на въдиците на тия лъжепастири, които говорят против нея. Които говорят небивалици против Дева Мария. Прочетете си и вижте коя е. И ние, аз ви говоря за от сега ще ме облаждава. Това е пророчество, то не може да се промени. Облаждавате ли? Имате ли страхопочитание към майката на Господ Исус Христос? А, тя е една от нас. Тя ли е една от вас? Ако ви разкрие Господ греховете, ще ви видим дали е като вас. И по-надолу, нали, страта казва, ще се изповядам и пред свещеник в православната църква за тия думи. Добре, нека да се изповяда и Господ да ви прости, но внимавайте, когато дойде такъв и ти подслушва нещо да попиташ, не го слушай, защото ставаш проводник на ерес и тая ерес ще ти шамарос. И проклятието ще дойде върху те. И после питаш, ама защо, ама какво съм направил? Направил си това, че проповядваш опасна ере. Нема да говорим повече, прочетете си, намерете си тази брошура, тази книга, четете и вижте какво пише за живота на майката на Господ Исус Христос. И още нещо искам да ви кажа, нали, понеже питах Томи Караколев, дали приема неговата църква там? Не, не приемам, това не е верно. Аз изследвах нещата. Нали, има предания. Исус каза, когато беше на кръста на апостол Йоан, ето майка ти. Апостол Йоан, брат му е бил убит. И той ще гледа майка си, Заведей, и майка си, и баща си. И той трябва да гледа и Дева Мария. Исус му нарежда да вземе Дева Мария при него. Ако тя имаше пет братя, ако имаше пет дъщери, щеше ли Исус да каже? Щеше да каже на някой от братите. Якове, Симоне, да не забравиш майка си. Или някой от сестрите си. Как така па нема па? Едно име в цялата Библия на една сестра на Исус Христос. Името на Мария Магдана, едната на Мария, на Марта, на други, а пък нема нито едно име. А тя имала, била родила пет дъщери. Откъде ги измислихте? Лъжа. Лъже учителство. Да. На лъже, на лъже пророка и на антихриста. Това учителство се разпространява
от духа на Антихриста и от духа на лъжия пророка. Затова, затова се отклонихме малко ние, нали, знаете, вървиме наред, обаче тук се спряхме малко, понеже и такъв празник, да сме наясно, за да не ни подмамват такива лъжи учители. Ама дошъл от Гърция, ама дошъл от Америка, ама дошла тази в Кюстендил от Канада. И ние казваме, Зимчови, ти си лъжи учителка, какво? Аз съм лъжи пророчица, ми лъжлива учителка. Ти си лъжи пророчица и лъжи учителка. И разнасяш тая ерес из България. Какво като си дошла от Канада? Откъде ще да си дошла? Говори истина. И така, брати и сестри, нека да бъдем внимателни, защото ще ни се случи нещо, което един ден една сестра в Света София било е на някакъв празник на било е на благовещение. И свещеника трябвало да прочете нещо, аз не ги знам как се казва там, нали, по адрес на Света Богородица, но той го е прескочил набързо, е бързал ли човека нещо. И тя обаче е останала, всички си излезнали от това, от църквата, тя останала там да седи на стол, да го чака да излезе от алтара, обаче той не излиза. Не излиза и се мътае в алтара. И тя го чака на това. И по едно време той излиза и тя го вика, ти защо не прочете Акатиса ли е, какво е там на Света Богородица? Ами, защото много бързам. Е, като много бързе, какво се моташ в алтара толкова време? Защо лъжиш, че бързам? И след това, вика, през неща сънувах Света Богородица. Дойде при мен, усмихна се, погали ме по рамото тук. И се усмихнал и казала, моята защитника, защитничка, благодаря ти. Благодаря ти. И тя се радва и това и остава за цял живот. На баба Тодорка го е запомнил. Така трябва да постъпваме. Ти защо прескачаш непрославя Света Богородица? И като православните говори Света Богородица, пак сега точно на този ден, когато трябва да бъде прославена, прескачаш. Ама ние не може да я прославяме. Кой ти каза, че не може да я прославяме? Ето, аз го чувам това. Ние не можем да и се молим. Ние не можем да я прославяме. Така ли? Не можем ли да прославяме Света Богородица? Какво казва Исус? Исус какво казва? Който ми служи на мене, Отец ми ще го почете. Отец ми ще го почете. Кой от вас е служил повече на Исус от майка му? Кой от вас е служил повече? Родила го е, отгледала го е, хранила го е, обличала го е. Кой от вас? И сега отец няма да я почете, защото един пастир казал, че не трябва да я почитаме. А отец я почита. И други казват, добре, добре, айде ще я почитаме, но няма да я прославяме. А Исус какво казва? Отче, тия, които ми дал, си ми дал, аз давам славата им на кого? Знаете ли? На тях. Аз, Исус, давам славата си на тях. А вие викате, няма да ги прославя. Няма да ги прославя. Апостоли, мъченици, няма да ги прославя. А той им дава славата. А вие ако искате ги прославите, ако искате я прославите, ами Исус си е дал славата. Е да, ама тя, нали, казва там в Кана Галилейска, жено. Казали жено. Обаче, доколко знам, Ради ще кажа дали е така, но думата е една дума, която е свързана с гена на човек. Той казва, по-точно думата е роднино. Роднино, ти си от един ген сме с теб. Кой друг е от гена на Дева Мария?
Кой? Един? Ама друг само. Кой е той? Исус. Исус Христос. Исус. И вика, нали, чета там някакъв. И то православен казва, ами той се отнасяше грубо с майка си и с братя. Така ли? Отнасял се грубо с майка. Отнасял се сиродно с майка си. И така. Та, и стълта ми беше това, че изследвайте писанията, нали? Понеже стана дума за брат Томи, нещо тук имаше видение, брат Христо, той се разсърди, обади ми се и аз го питах директно. Абе ти проповядваш ли там, че Дева Мария има други? Как ще има други деца? Абе това не е верно. Значи, ето го. Сега, какво да кажем за Томи Каракал? Не го признава това учение. Не го признавам. И аз не го признавам. Това е лъжа. Никакви други деца не е имал. Ще допусне Бог, Твореца на Вселената, отровата, в която е лежал неговия син, след това да има други деца. Вие давате ли сметка какво говори? И така ще се молим, брати и сестри, тук има някой, ако иска да каже нещо, някое свидетелство, тия има тук съдушни хора, дали, ще се молим и за тях от Бургас, ако те искат, разбира се, ще се молим и за тях. Но ако те изповядат това учение, трябва да им кажа, че оттам идват проблеми. Ако изповядате това лъжливо учение, че Дева Мария родила други деца и други момичета, пет и още четири синове, това е лъжливо учение, това е учение на лъже пророка, има и други лъжливи учения. Говорихме миналия път за Мария Магдалина, аз го чух на Бачо Киро. Мария Магдалина е била проститутка и на вратата го вика, къде го намери това, че е проститутка? Къде го намери това, тая лъжа? Тая лъжа вече се увеличава, че тя е била любовница на Исус, па се оженила, па е родила френските крале и други глупости. И това нещо започва от тука и върви на там и народа, и тоя наш народ, като слуша вика, ето той пастира каза, че е така. Кажи, брат. Обадиха ми се тук една-две сестри и брат Коста, обаче това после ще ги кажа нуждите, но миле път забравих и за да не забравя пак, защото не съм го записал, да? Търси се един човек, който да отиде до затвора в Каликовци. Всичко сме приготвили, само един чифт, 41 номер маратонки трябват. Няма да занимавам събравя, само ако има някой желаещ, така има все на сърце, отвънка ще му обясня. Ще се разберете, да. Ако има желаещ да се обади на брат Христо, който иска да отиде Кривиковци в затвора. Защото Исус казва, в затвора бех, не ме споходихте. Кажи, брат. Значи искам да кажа едно свидетелство и да... Ама ела по-напред, защото нали знаеш, аз малко съм. Ето, близо до микрофоните, да имам после това. Искам да кажа, брат, естествено, едно свидетелство и да. И да предам после нужда, да не забравя да се възползвам. Да, и нужда, да. Преди няколко години, аз не вярвах, не бях убеден на това, което брат Петър Велев говори, понеже нали там го пише, българския превод, пише го братите му, братите му и каме. Може да е така, но може да не е така. Да. И вечерта, когато се легнах, ме нападна един голям страх, усетих присъствието на Сатана. Бог ми е свидетел, аз съм усещал присъствието на Бога, но в този момент усетих присъствието на Сатана, един голям страх и един студ. Студ, който не може да се обясни, не може да с човешки думи, това е необяснимо. Ужас! И в този момент аз започна да се моля и станах, започна да се моля, но това присъствие не се удалечаваше изцяло. Да. Удалечаваше се, но не изцяло. Още се усещаше присъствието. И пуснах компютъра да гледам проповеди. И викам да се моля, нали, да гледам проповеди, да не спа тази вечер, но той не може да се спи. И пускам и гледам, точно когато пускам компютъра, брат Вилев говори за това. За братите и сестрите на Исус. И аз викам, Господи, викам, аз това не съм го повярвал. Ако съм се грешил, нали, че не съм го повярвал и съм помислил, че е възможно да имаш братя и сестри. Прости ми. И в момента, който го казвам, Господи, прости ми,
Бог туда изчез. Всичко изчезнало, всичко изчезнало. Все едно, че нищо не е било. Все едно, че нищо не е било. Все едно, че е нормално. И се уверих, че... Локалния... Това е причината. Това е причината, да. Също искам да предам нужда на брат Петър, да се молим за моите братя и сестри там в Евангелската църква. Много хора от Евангелската църква има, които не го вярват това, че Исус Христос не е имал други брати и сестри по плоч. И вярват, че Исус Христос е имал други брати и сестри по плот, което не е вярно. И съм свидетел как си губят благословението, молят се, но са загоравили в тая ерес и няма благословение за тях. Просто или са болни, или страдащи, семейството ни върви добре, молитвите им стига до тавана, както се казва. А пък с дългогодишни вярващи, които са с опит във вярата, които са видяли Божията слава, но не могат да вървят в християнския път, както се казва, както трябва. И също така искам да кажа друго свидетелство, понеже почнах, така и така почнах. Преди няколко години аз живея в Гърция и съм повярвал в Евангелска 50-та църква, нали? И православната църква не съм бил на литургия. И не знам, нали, не съм запознат с тяхните там традиции, обичаи и с тяхното служение, общо взето. Но след като отида в Гърция, всички, нали, там идва благодатния огън и всяка година цяла Гърция, бих казал, целият народ, много се вярваше в това отношение, надминават на нас българите, много отношения. Православната църква въобще не може да сравнява с българската. Българската е много назад. Сравнение с гръцката. С християните там, като цяло. Ние знаем защо е назад. И всички, нали, отива да взимат благодатния огън. И аз изпращах обикновено брат ми, но това тая година беше липсваш и не отидах. И бях в пост, пък реших да слушам, какво пречи да поста и аз като православните. Така и така, викам, няма нищо лошо. И бях в пост. А пък те имат едно хубаво ядене там след 12-та, нали, го правят. И аз се приготвих, както те се приготвят. И нямах търпение да ям. И чаках комшийката да ми донесе благодатния огън, но комшийката се закъсня и аз влязах вкъщи и измръзнах вънка на студеното, което срамя. И влязах вкъщи и запалих свещичката, брат Петре. Да. Викам, ай, кой викам толкова? Викам, ай, запаля на свещичка. Кво толкова? В момента, който запалих свещата, брат Петре, аз съм ти го казал това свидетелство, може да си забравя, усетих как духа ми излиза, умирам. В момента, който запалих свещата, на место благодатния огън, усети как умирам, бе, умирам, как духа ми излиза от душата. И се съвзех и веднага изгасих свеща и се станах на склонение. Господи, прости ми, Господи, прости ми. Спря да излиза духа ми, спря да излиза силата ми и излязах вънка, да взема, да чакам благодатния огън. Дойде комшиката, чаках 5 минути, дойде комшиката, запалих свеща, влязах в къщи и в момента, който влязах в двора, с благодатния огън, пак всичко изчезна и имам твърдото уверение, че това е наистина огън, който пада от небето, че е благодатен огън. Как и защо, не знам подробности, но искам да предам също на моите брати и сестри от Гърция. Най-вече брат Петър да се молят за тях, да се молят брати и сестри, моля ви, молят за тях. В тая църква много хора просто си губят благословението, дързостни християни, ходят редовно на църква, молят се, имат дела, обаче се заквасни с тая ерес, понеже един голям проповедник там е говорил, че Исус Христос има братя и те му вярват много. И те му вярват, защото е голям. Ти ли ще ми кажете? Той не вика, казва така, те ли да слушам и моя да слушам. И разговора стига до там. Бог да ви благослови, благодаря. Господ да ти помага да не ни подвеждат такива големи проповедници, защото ще дойдат, Исус каза, много! Много лъже пророци, лъже учители, това са лъже учители, които ще докарат пагубни ереси, за да може, ако е възможно, да съблазнат и избраните. Но избраните Господ ще им покаже и ще ми каже, това не е вярно, това тук, което се пропадва е лъжа. И затова бъдете твърди, с твърдостта си ще предвиете душите си. Дали е владика, дали е патриарх, ако говори неверни работи, не го приеме. Дали е папа, не го приеме. Какъв ще е да? Щом противоречи на Словото Божие, ама ти се покори. Нема да се покоря, ако той говори лъжи. Нема да се съгласа аз да вярвам, че Исус е имал
сестри и брати родени от Дева Мария. Кой ще да го казва? Кой ще? И папата, и патриарх, всички владици да го казват. Нема да се съгласяват. Съгласявате на това, което пише тук. Това, което пише тук. Това е истината. Сега ние ще се молиме, ако има някой да допълни нещо или да пита, може, имате думата, имаме време, тук да видим какво написали братата и сестрите. А, кажи, Марти, кажи. Аз искам да се призная, че ми се е случвало да размишлявам за това, да. Дали Пресвета Богородица е правила грехове, колко са на брой и така нататък. Да. Да си размишлявал съм по въпроса. Не съм го казвал на никого, но съм размишлявал и съм си мислил, че може би може трябва да кажа на... А не си ли намирал този стих, където казват майка му там, Мария, майката на Яков и Йосия? Намирал съм го, да. Не си го намирал, защото не са ти го подавали. Ти си идвал сигурно материали само от протестантски източници. Не, за братите и сестрите ли? Да, за братите. Това не го вярвам. Не вярвам, че Исус Христос има братите. Да, а за кое си размишля? За това дали Пресвета Богородица е правила грехове, дали е правила грехове, колко е правила и така нататък. Тя е била свята. За да размишляваш, трябва, това означава, че не вярваш в Божията сила. Бог като хвана един човек, нали, още от малък, да кажем един, кой? Гедеон или Самсон. И го хваща го от малък и го изпълва и го води, но има свободна воля. И сега, след като тия служители на Бога, пророци, Моисей, мислиш ли, че Моисей е правил грехове и правил такива, нали, или тия пророци, Господ ги ръководи. И ако тия пророци са правили грехове, те са били наказвани. Да. Те са били, получавали са наказания и изобличения. Както Давид, когато се ето, реши. Давид закъсне, Натан дойде, един човек имаше много овци, друг имаше само една овчица и той поламте и взема на човека овците. Той човек заслужава смърт. И ще върне 4 овци. И пророка му каза, ти си този човек. Ти си този човек. И той пана по очите си 7 дена, нито яде, нито пи, нито става от леглото. По очите си. Обаче Бог не го чу. Бог не му изпълни молба. Но той се покая. А нямаме информация Дева Мария да се е покаявала. Да е, нали, да е имала някакво покаяние при нея. Защото Господ е бил в нея. Святия Дух е в нея. Святия Дух е в нея. Това, което се е родило вътре в утробата, то е от Святия Дух. И този Дух не може да се отдели от Исус. И той е останал в нея. Ама тя не е била кръстена със Святия Дух, примерно, някой ще казва. И тя не е говорила езици. Тя не е говорила, ама къде си ти, къде е тя. Така че да ви даде Господ видение и откровение, откровение за нея, да ще паднете по земята и ще изпищите и ще кажете какво мисля, какво. И затова мога свободно да ти кажа, че той, който ти е пробутвал тия размишления, е рукатия. Да. Възможно ли е Дева Мария да е? Ти си мислиш, че ти разсъждаваш, ама не си ти. Да, точно. Лукавия ти ги пробутва тия. Абе, Исус, дали пък не е съгрешавал и той, а? Абе, дали не е съгрешавал? Аз вярвам, че Дева Мария е много по-праведна от всички нас. Това го вярвам. Да, ама вярва, че е съгрешавал. Не, не. Добре. В началото... Да, от
цялата на вярата може да е имало залитания. А внимавайте, внимавайте, ние не искаме да станем като папагали, което ви казваме. Вярвайте, разсъждавайте, но може ли това? Твореца на Вселената. Давате ли си сметка? Твореца на Вселена. Избира тая жена и той не може да я опази, нали, от грях. Това е. Той не може да я опази. А нас ни опазва. А нас ни опазва. Нали? Като му се помолим, опазиме, Господи, той те опази. Добре? Така, друго. Ами това беше. Това е. Добре. Друг някой? Има ли? Благодариме на Бога, нали, че я чухме, че тук имаше една сестра. Имаше откровение, че двама души още вярват, че нали, Дева Мария имала други деца. И след това... Втория не сме го чули обаче. А? Марти си го каза още преди време, ама да. Втория не сме го чули. Ала втория? Не, втория беше тази... Снежа бе, нали Снежа? Снежа каза тук и каза аз бе. Аз бех, когато се съмнях и се молих на Бога и целувах Исус, че ми казва, нямам други такива, нямам други... Тя Снежа каза, Снежа каза, че сестра и е. А, сестра и на Снежа. Значи да. Коя се съмняваше? Тая Гинка. Гинка! Гинка се е съмнявала. Еми, добре, ако се е съмняла, тя да си каже. Нищо бе, може да се съмняваш бе, нищо може. Но ти трябва да го видиш, че го пише в Библията, че нема други, че тия синове са на другата Мария, на Мария Алфеева. Това са синове на Мария Алфеева. Освен това, този Юда, нали казват, ама Юда, кой е родил Дева Мария, апостол Юда. Защото Юда бил казал, аз съм брат на Яков. Е, да, ама Юда се казва Юда Яковов. А ако беше брат на Исус, щеше да се казва Йосифов. Да. И това не е верно. И това търсят тия лъжи учители нещо да прокарат, да заблудат хора. Приемаш го, Света Богородица, свята, чиста, пазена от Бога, пазена от ангелите, пазена от херовимите. Пазане от херовин. Нали, аз съм ви казал, малко ще излезне като хвалба тук, нали, но трябва да ви го кажа, защото Лазар се смее и вика, ха! Отсреща он я вика от прозореца, ти си на балкона, снайпера, так и ще те ликвидира. Викам, няма да стане. Защо? Защото ангелът ще му удари пръста и ще убие он я над мене, на другия етаж. Няма да стане. Нали, и аз ви казах за някои хора, които пострадаха. Нали, аз сънувах сън. Това е. Майка ми е сънувала, че двама ангели я придържават. Един е от ляво, един е от дясно. И двамата са приличали по образ, образа на баща ми. Нали, ангели. И са я завели пред един извор. И там при този извор, нека да ме чуят всички, ама внимайте какво ще кажете, защото една сестра каза, че това сън е от дявола и умре. Внимайте какво говори. И там имало некъв манастир, който се казвал манастир ли, град ли, който се казва Светата Троица. И на вратата имало чешма. И хората отивали там и пиели от тая вода. Едни спиели така с ръчичката. Други пиели обаче с една чаша, не чаша, такава като голема лем черпак, който бил направен от човешки череп. От човешки череп и сипа от водата и пият. И тя казала, какво е това? Един ангел попитал, а ти ще пиеш ли като тия хора? Никога няма да пия от череп, човешки череп. Тогава другия ангел извадил пазата една златна чаша, налели вода и казал, пий.
Обаче там, между другите хора, дето са наредили, имало и няколко кучета. Кучета, които носили в устата си Библии. И това като чу тая сестра от педа, това е от дявол. Чакай, не вързай. И тя пита ангела, как така тия кучета носят Библии в устата си? И ангел е отговорил, това са човеци с характери на кучета. Те изучават Библията, за да се хапят едни други. Те не я учат Библията да я изпълняват, а я учат, за да се хапят едни други. Взимат един стих от Библията и те удръснят по главата. Нали? И сега, аз също съм имал двама ангели. Един е вървил от дясно, един е от ляво. И Господ ми говори и казва, единия, който ще благославя, а другия е, който ще наказва. И всеки, който си отвори устата да говори против тоя, който е върху тебе, ангела ще го наказва. И всеки, който се присмее или похули, ще бъде наказан. И аз ви казах, може би миналия път, нали, когато е уволника, не се радвам, това е трагедия за тия хора, но когато разбраха, че аз съм християнин, бех предаден от един пастир в същия. Отиваме ние на църква, 50-та църква, и той ни пита, къде работите. И аз бех наивник тогава, нали, пастир, да му се доверя. Викам, сестра ми работи в Радио София, аз работя 6 септември. А, браво, браво. Браво, браво, и след два дена сестра ми уволняват от радиото по непригодно. А на мене ми пускат заповед, нали, партийното ръководство, Калоянова, предложение на Стопанския съвет да ме уволнят по непригодност, както сестра. Обаче Райчо Каравасилев, председател на профкомитета, е бил 10 години в моята бригада, аз съм бил бригадир. И той ни пита, чакайте бе, как ще уволняват този човек, защо ще го уволняват? Ми, защото е християнин. Е, добре да и мохамеданин да е. Какво като е християнин? Какво като е християнин? И аз сънувам сън, че върва по цар Борис и си пея. Исус, с радост вървя, Исус е мой баща. И се обръщам и те ме, ще те убиеме, ще те унищожиме. И изведнъж се чува глас от Витоша. Престанете да го преследвате, защото ще умрете. И като се обръщам, виждам директора Станоев и партийната секретарка Калоянов. И Станоев се обръща и казва, как ще стане тая работа? И Исус казва, ето така ще стане. И земята под тях започна да ври и да се обръща. И тя му казва, обещай бе, глупак такъв, ще загинем. Това беше съня. Напуснах завода, нали, той ми пусна две заповеди за наказание. Значи имате преди, че аз съм среден техник с 20 години стаж, 8-ми разряд, от не знам от кога. И ме направи на втори разряд. Когато го питам, защо си ме наказал, аз съм директор, да наказвам, поди оди се оплаквай където искаш. Абе, нема да се оплаквам. Кажи ми, защо си ме наказал, за да се поправя, какво съм сгрешил? Псувал си ми на майка. Това не е верно, викам, аз не псувам, аз съм християнин. Така дума, достатъчно ми не излиза. Абе, циганите ми казаха, че ми псуваш на майка. Ами, циганите могат да ти кажат много работа. Но както и да е, работата е, че аз съм християнин. Напуснах и ми казаха, Станоев е получил удар и почина. Иван Калоянов дойде при нас, викам, познаваш ли Калоянова, секретарката, партийната секретарка на 6-ти птен. Да, жива ли? Умря. Ангела, оправя ли ги другите, дето се оплачва? Ема аз не ги убивам. Майор Николов казва, това Петър Велев е магиосник. Всеки, който се оплачва, срещу него пострада. Всички, които се оплачваха против него, пострада. Аз не ги, нито ги кълна, нито ги обаче
съня се изпълнява. Единият ангел благославя, другия наказва. И когато се молих за тия сестри, ръководителките на женските събрания в 50-тия съюз, Господи, моля ти се, прости им, аз им прощавам. Какво като са казали за мен, че съм мошеник и шарлатан? Какво като са казали? Ти им прощаваш, но аз няма да им прощавам. Ти им прощаваш, но аз няма да им прощавам. Какво? Ето, нека ме ходят, мен не ме боли. Тогава Святия Дух ми отговаря, те не хулят теб, те хулят Духа, който е върху. Разбирате ли какво? Те не хулят теб. Те хулят Святия Дух, който е върху теб. И там няма прошка. Няма пастир, няма ръководител на женско събрание. Те не знаят какво говорят. Те не знаят. И сега съм ви казал за този Минчо Байданов. Те са подигравали в там окръжния съвет на тия кооперативния съюз. Подигравал се с мен, че аз съм християнин, сега ще видите аз какво ще го направя. Аз ще го провала. Аз ще го провала. И ме провалиха. Нали? Казвал съм ми. Дадаха ми мицел. През декември, когато гъбите не растат вече. И ме провалиха, платих 1700 лева и устойка. Но когато внасях парите, почувствах някаква радост. И после пътувам във влака, влизам в едно купе и те, целите от окръжния комитет, не, ми от централния там комитет на кооперативния съюз, като влезнах, те, а, е така, оплак, какво се плащате? Ти не знаеш, какво бе, Байданов? Какво Байданов? А то, дето викате, провали там за гъбите. Ама какво бе? Ами, на гара Костенец бързия влак го прегази. Аз ще го оправя тоя евангелист. Аз ще го оправя тоя сектант. Оправи ли ме? Оправи ли ме? Той си мисли, че кой знае как. Не се радвам. Не се радвам. Жалко за тия хора. Даже директор беше много добър специалист, инженер, сърой. И беше много трудолюбив. Обаче, като му казаха, той е християнин и сега по телевизия. Християните изобщо, нали, България не са били преследвани. Обаче има нещо друго. Некой е влизал в моя апартамент, нали, аз сега си прехвърлих всички книги. И аз имах няколко книги на монахиня Валентина. Сега нямам нито една. Некой е влизал и ги е вземал тия книги. А в тия книги се описват избитите мъченици по време на комунизъм. Тия книги се изчезна. Господ да му... И затова ти знаеш, връща ми цук. Рилския манастир, вратата отворена. Вратата разбита, отворена. И те рашували. Вътре е така. Какво се търси? И затова сега, ако некъде се продават тия книги на Валентина, нали тя починала, монахина Валентина, ви ги препоръчвам, нали, прочетете и вижте как тоя там вербовчик лъже, че нито един християнин в България не е пострадал. Вие вервате ли? Нито един християнин не е пострадал. А Харлан Попов, а Георги Тодоров, а братята Количеви, къде отидах? Затвора. И питам го, Цветков, шефа на... Абе, защо и вкарахте в затвора? Еми, двамата само останаха, заинатиха се и не иска да подпишат, да сътрудничат на държава си. Да, в затвора. Добре, но това между другото, те ще си получат наградите. Ние обаче да внимаваме какво проповядваме, за да не попадне под проклятие. Моля ви се, не ме слушайте мене. Слушайте какво пише Библия. Молете се, когато се съмняват. Господи, открий ми! Открий ми къде се намира твоята майка Давида. Уважавам ли я? Не я ли уважавам? Почитам ли светиите? Не ги ли почитам? А,
Свети Василий, вика, ще го почитаме. Някой си светили. А! Сята църква една сестра на вратата. Ха! Някой си свети Георги Сопийски, вика. Абе, ти по-голема ли си от свети Георги? Знаеш ли, че изгоре на клазата? Знам. Знам. И на вратата пастира ми каза. Брат Петре, те са умрели от инат. Вие вярвате ли? Вие вярвате ли, че свети Георги Сопийски е умрел от инат? И те са му казали, бе, само се откажи от Исус. Да те обрежи, бе, тук да туриш чалмата и нямаш проблем. Не се инати, не дай да се инати. За бойка, за изцеление от немощ. Няма сили от настинка в гърлото, от Ели. Ще се молим и за Бойка, но Бойка предлага и се моли за хора, които не вярват. И тя по този начин може да получи някои наказания. Колко пъти говорим на Бойка? Предлагаш тук да се молим и за човек, който е болен. Той човек вярва ли? Ами не знам. Ама ние ще се молим и Бог да го докара до покаяние. И тая болест Бог може да му е дал. За да се покае, да дойде до покаяние. Нема да го изцели. Нищо не е без... Той трябва да се покае. Трябва да повярва. Ако не вярва, не ни занимай, не дай да това. Ама това е не един път. Това са, може би, 50 пъти, са ми казали. И на другия ден тя пак е да се молим и за един кой си. Вярва ли? Ми не знам. Ми не знам. Питай го. Вярва ли? Не вярва ли? Нема да стане така. Нема да стане. Който не вярва, вече осъден. За Мария. За изцеление от COVID. Бог да я изцели. Да я изцели. Тя е при Бойка, сигурно. Тая Мария, дето се препираше тук. Да, да. Тало и лъже, че е дадено откровение от Бога. Че трябва да махнем и всички, това е било икони тук и трябва да се махнат, защото е били иконопочитатели. Лъже! Святи Дух после казах, не е верно, лъжеш, никакъв Святи Дух не те говори. Е, да, да, така минам и така мисъл, ами много мисли мога да ти минам. Не мога да се говори безотговорно. Святия Дух ми говори, че тук има идолопоклонници и че се кланят на иконите. Брате и сестри, много ви моля, молете си за моите крака, за да изчезне кистата от коляното ми и пелине врата. Пелине врата от твоите крака. Сестра Мария, ето я, Бог да я благослови, ще се молим за краката и за кистата. Да се помолим за Русица и Йонка. Бог да ги защити, да ги помилва. Съседката над тях гледа телевизия и като звукът е много силен. Това става през нощта в 3-4 часа. Те не могат да спят от доста време. По човешки каквото са опитали, не дава траен резултат. Жената не зачита околните и не се съобразява. Бог да я доведе до покаяние и благодаря. За тая нужда се молете и за мене. Точно в 10, когато аз си легам, пускат телевизията тия под мене. Гррррр и почва да гърми. Сутрин в 6:30 сигурно стават, отият на работа, бърррр, почва телевизията. Има ли такива? Но, нали, не казвам, слава Богу, че не чувам, ама понеже не дочувам, малко чувам. Нали, ако е повече, сигурно ще ида да се разправя. Но не знам дали знаете, че застреляха един там, какъв беше,
психоаналитик, който се е обадил на тоя под него, да. Че му дига шум, он е излиза, вади пистолет и направо в челото. Хората са озверените. Внимавайте. Същото ни се оплакват и Антонио и Елия. Гърмат комшиите, какво да прави? Направихме и бележка, бе, моля ви се, един-два дена е тишина и после пак почва. И пак пусва. Това е лошо, че изолацията е лоша на тия панелки. Дали, аз тия лето си правих там, Тимчо виде. Шпаклата влиза между това, панелата, направо до комшията. И той оттам като прота между панелата, гърма, звука идва при мен. Брат Христо казва. Ако ми разрешиш да представя тия нужди, защото казва, че Господ всичко знае, обаче Господ всичко знае и за бъдещето, обаче Господ казва да престанем да се молим. Още има, още една бележка има, брат Христо, и тогава. Нали, да ги свърша. Да се молим за бебето на Поли. Бог да извърши чудо. Амин. Нали, знаете, това детенце има порок на сърцето. Подкрепете ни в молитва за дете Ани и Сергей. Милост Господи! Ние сме свидетели на много... Нали, какво да кажем и сега да ги тикуваме, но когато покарах ги свещеник там от Дуплица, от Дървеница у нас, мисля, че беше на Йордан от ден на обед, и му разказа моята съседка, 7 години нямаха деца. И молихме си, тя имаше сън да отиде в манастира Свети Илия и там свещеника й подарила един букет и казала е там и на манахините да се молят. И тотка за времена и каза пред мене, ако е момче Илия, ако е момиче Илиян, обаче го кръсти Светослав. Родил и това момче постоянно беше болен. Сега е близо 2 метра. И понеже в селото казали, а, родила го, вземала го от дом майка дете и чула там, че говорят, абе това дете откъде го вземаме? Аз го родих, бе, не е верно. И втория път, нали, като се молихме и тя, Господи, ако сега забременя, ако е момиче Илиана, ако е момче Илиана, че си изпълна, молите и забременя. Отива на село, едното дете е в количката, другото в корема. И минава през цялото село по улиците. Да им каже на хората, като види, какво бе? Ма да видите, защото говорите глупости тук и селото съм го вземал от дом майкин. И му казвам на свещеника, както на вас казвам. Брат Петър, аз знам как става деца. Кой знае? Ти знаеш, ама 7 години не са имали деца. И като почнахме да се молим, децата дойдоха. Кой ги дава децата? Бог. И сега, не че съм против православните свещеници. Той човек не е вярва. И после го накарах брат, той викаме, я питай това свещеник, той беше певец там. Вярва ли във възкресенията на мъртвите? И той го пива, бе, отец Петър, ти вярваш ли, че ще има възкресение на мъртвите? Абе, стои ли, ти си интелигентен човек и съвършил духовна академия. Как може да вярваш, не виждаш къде ги хвърлям. А как бе ти не вярваш ли? А как ще вярвам, бе, нема да има възкресение. Какъв е това? Не е свещеник, той е чиновник. Какво прави там? Той е внедрен чиновник. Подкрепете ме молитва за изцеление. Не мога да го прочита, а не та. За, може и да видиш за какво е. Подкрепете ме за... Изцеление. А? Изцеление. Изцеление. На краката ми. На краката ми. Изцеление на краката ми. А, краката ми. Подкрепете ме молитва за работа. Йосиф, Весела, Ваня, Боряна, Наташа. Амин. Подкрепете ме в молитва за изцеление на краката ми. Роси от Ямбол. Подкрепете, благодаря на Бога за проляната
за промяната в стан и мир. Но жената Мария е която проистегля, за да живее в Мелник. Вече може да разговаряме. Благодаря на Бога, вярвам, че ще се върне при семейството си Мариана. Имам съпруг, който обичам, но той е много приян и все бърза и ми създава стрес. Имам мигрена от 3 дни. Бог да го докосне, Вероника. Един съвет там, един свещеник го пита жена му, а мъжа ми е много гневлив. Какво да правя? Той казал, ще ти дам една рецепта. Ето ти едно шише вода. И когато много ти си иска да кажеш нещо на мъжа си, пини една глътка вода. Лечебна вода. И казва, и тя се мала. Що ми иска да каже на мъжа си, глътне първо една глътка вода и после ми казва, абе, я няма да му казвам. И разправите спрели. Значи не мъжа виновен, а тя го дразни и той реагира. За сестра Розалия и Христина и за брат Мирослав, за недържащите Теодора, Мариана и Кирил. Бог да докосне и доведе до покаяние синовете ми и техните семейства. Амин, дай Боже! Всички синове да бъдат докарани до покаяни. Моля Бог за съпруг по неговото становище, ремена, по неговото виждане и благословение. За изцерението на Краси има рак на кожата, амин, Гинка. Така, това е за мартениците. Разбрахме се, нали? Мартениците. Нема какво да ги четеме тия, да им отделяме толкова голямо внимание на мартениците. Те си минаха, но това се прави с комерциална цел, да върви търговията и народа да купува мартеници. Същото е и с тоя, но 8 март си е идолопоклонство. Знаете, че това е идолопоклонство, когато го празнувате. Как се казваш тая? Роза Люксембург. Не, тая, когато стана въпрос да се празнува 8 март, как се казва? Роза Люксембург. Люксембург. Друга беше, която... Клара Цеткин. Която е разстрелвала пленени войници в Одеса и в Киев. Имало е пленени войници и тя ги е разстрелвала. И вие като празнувате нейния празник, вижте кой е героя. Клара Цеткин. Това също е. Ами това е един хубав празник. Това е празник на жената. Никва жена. Това е сатанински празник. Празника на жената е благовещение. Благовещение. Ето това е празник. Днешния празник си подарявайте цветя, а не на тая убийца. Разстрелвала войници там и ще й отдаваме чест и поклонение. Добре, друг, ако има някой, да предложа брат Христо. Да кажа аз, Веселин, който предложих учина, да знаете, съгласи си човека да се молим, дадах му мирен договор, да дай Боже да се покаям. Добре. Това момче, да знаете, че почина. Да, добре. Сега, от Пазарджик ми се обади брат Димитър Шишко. Вие знаете кой е той. Преди около 40 години Господ го изцери. Огненото изцерение, той дойде на Болина Ливада, ето преди толкова години. Това беше едно чудесно изцерение. В един миг Господ го изцери. Той е при един брат, Димитър Митко Царски. И той иска да се моли, аз му казах да дойде тук, да се моли. Не, аз искам у вас
да поговорим с тебе, да се молим двамата. Сега искам да ви кажа, по принцип, може да дойдете да се молим у нас. Но по принцип ви казвам, моите съседи не годуват. Касиерката не годува, защото влизат хора, като латин, като други, които пият там в кола, пърнят бутилки, като стайко Бог да го прости. И тя, това са твоите хора, това са твоите хора. И имам проблеми с те. И му казвам, ела в църката да се има. Не, не, аз искам да съм. По принцип ви казвам, една е молитвата на саме, друга е в църквата. Тук в църквата Панчо видя, че Исус се разхожда между нас. Има ангел. На вратата има архангел. Има ангел на вратата. Ние не ги виждаме, но те са между нас. И благодата в църквата е една, а от дома е съвсем друга. Може от дома да получи царе. Нали свидетели сме? По домовете получават хората и царе. Но друго е да дойдеш в църква. И по-добре, когато имате такива нужди, идвайте в църква. И затова, брат Христо, имаш думата да прочетеш тия нужди. Аз направо, ако не си се... Ще се мога направо директно да не те товаря, директно се помоля. Нека, брат Христо, да се помоли. Отче Свети и Праведни, в името на Господ Исуса Христа, те молим за всички човеци, според Твоето Слово, първото Годе, втора глава. Като започваме с високопоставените управници, Господи, по Твоята правда Ти си казал на брата, че лъжлив лоб, лъжливи управници, лъжлив лоб, лъжливи управници. Това е по Твоята правда, Господи. Заслужаваме още по-лошо, но при Тебе има милост, затова прибягваме към Твоята милост и те моли Боже, тези, ако не искат да се покаят, издиги управници, Господи, които да имат страх Божи само, никакъв друг страх от човеци, които да имат милост към сиромасите и които да вършат Твоята правда със мъдрост небето, да раздават правосъдие със справедливост, истина и милосърдие от най-големия до най-малкия, винаги не всякъде сега и до века. Ако имаме добри управници, Божието Слово по-лесно ще се разпространява и тогава ще се спасат повече човеци, които Твоята блага воля. Амин. Затова просим и молим, Твоето име, помилост, Господи. Помилост. Амин. Благодарим Ти, Господи, да все пропускам да Ти благодаря за така протъгната зима, че Ти показа милост и нямаше някакви крайни големи студове заради тези, които са с без отопление, които сме с намалено отопление. Благодарим Ти, Господи, сега Те молим, дай няма да Ти учиме, Господи, как ще Ти учиме ние. Подходящи природно-климатични условия, така че да има и жито, и хляб, и зеленчуци, и плодове за сиромасите, тогава и за нас ще има, Господи. Защото Ти виждаш какво правят нечестивите, Ти си им дал тази власт заради греховете на народа. И сега молим, Господи, за останалите човеци. Сестра Силиана е тук, сестра Павлина, една сестра от София, 77 години, сестра Здравка, сестра Маргаритка, това са все много болни, някои от тях са много болни, като сестра Маргаритка, болни всички органи и системи на тялото Божие. Моля Те, покажи милост, дай здрави сили, защита и спасение на духовете им. Сестра Виолета се обади днеска и проси за покаяние, спасение, изцеление и благословение на цели дом, като спешна нужда е здравословното състояние на сина и Господи. Моля Те за брат Коста, който ме е търсил, не можах да се свържа с него, но Ти знаеш нуждите му. Покажи милост към него и целия му дом. Молим Те за сестра Хилда, Господи. Сега брати атакува от някакви духове там, от неговата жена ли, тя ми писа, няма да знае на събранието, но майка е малко по-добре, но покажи милост към дома на сестра Хилда, която е в Израел. Моля Те, Боже, за брат Деско, той е тука с баща си, покажи милост за него и целия му дом. Милост за брат Петър Чакъров, за който дълго време нямаме нужда. Милост, Господи, сестра Петка от Добрич, която се изповяда, че не е трябвало така да представя нещата. Милост, Господи, за сестра Фиданка, ние Ти благодарим, че тя е по-добре, но Те молим, покажи и милост, защото тя, доколкото разбрах, сега е самотна. Милост за брата Александър и съпругата му за здраве, за опазване на изцелението и защита на дома им.
Милост за свещеник Димитре от Съединените щати, Господи, за здраве и защита на служението и домът му. Милост за този млад човек от Португалия, който е освободен. Помогни, Господи, да опази освобождението и да не се отклонява ни наляво ни надясно, за да не пострада пак. Милост, Господи, за сестра Галя Хриченко, нейния дом. Тя ми пише един сън, каква някаква сянка се е мяркала там. И молим те, Боже, за защита на този дом на нечисти, от нечисти духове, Господи. И да покажеш милост към първата дъщеря на нейния съпруг, Господи. Милост за брат Петко от Англия, не сме си писали от отдавна, но за него, за майка му, за сестра му, Господи. За брат Милослав, Господи, милост и за него. Милост за сестра Елена от Пловдив. Милост, Господи, милост сестра Иванка, сестра брат Радица тука. Милост и за всички останали, Господи, които ме някакви нужди. И всичко това просим и молим. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Да се изправим и да направим отричането. Кажи. Да се представя нуждата, може ли? Да, кажи. Да се помолим за моята нужда, Господ, да ме да изгони от мен злите духове и да ми подари здраве. Амин. И за Димо не спомена, Димо на Маргаритка. Кой? Димо на Маргаритка си. На Маргаритка си, не. Отричаме се. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам пред Теб с вяра. Идвам пред Теб с вяра. Че Ти си Божият Син. Че Ти си Божият Син. Роден от Дева Мария. Роден от Дева Мария. Умрял на Голгота на кръста за греховете на целия свят. Умрял на Голгота на кръста за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. И възкръснал за нашето оправдание. И възкръснал за нашето оправдание. Моля те да ми простиш всичко, каквото съгреших. Моля те да ми простиш всичко, каквото съгреших. Откакто се помня до този момент. Откакто се помня до този момент. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Почитам и обичам моите родители. Почитам и обичам моите родители. И техните родители. И техните родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. И от пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи го, Господи. Унищожи го, Господи. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото аз вярвам. Защото аз вярвам. Че ти като увисна на дървото на кръста. Че ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничества. Магиосничества. Прокоби. Прокоби. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че ти ще унищожиш делата на дявола. Че ти ще унищожиш делата на дявола. Моля те, Господи Исусе Христе. Моля те, Господи Исусе Христе. Унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя народ. Унищожи делата на дявола в моя народ. Аз се отричам от Сатана.
Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. И от всичките им лъжливи учители. И от всичките им лъжливи учители. И еретици. И еретици. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъдат с теб, Господи Исусе Христе. Да бъдат с теб, Господи Исусе Христе. С твоите свети. С твоите свети. С твоите ангели. С твоите ангели. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. Мой личен Господ и Спасител. Мой личен Господ и Спасител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично сатанинско влияние. От всякакво демонично сатанинско влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Слава да бъде на името ти. Алелуя! Сега да се молим. Господи, ти чу нашето отричане от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка. И сега, Господи, аз вярвам на Твоите обещания. Ето ти обеща, че ако някой човек искрено се отрече от Сатана, от духа на Антихриста и лъже пророка, изключи мир с небесното царство, ти ще го изцелиш от всяка болест и от всяка немощ. И затова сега те моля всички уния, които изговореха това отричане, изцери ни от всяка болест и от всяка немощ. Моля те за тези брати и сестри, които дойдоха от провинцията. Освободи духовете им. Амин. Всяко демонично и сатанинско присъствие. Амин. Да настане мир и радост в душите. Амин. Да се отидат развързани и освободени. Амин. Сега като се съединяваме с Божия Дух в името на Отца, Сина и Светия Дух, ви заповядваме. Духове болестни, зли, окултни и нечисти, напуснете телата на тези брати и сестри от провинцията. Вън! Отивайте там, където Бог ви е определил място. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете телата им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Отивайте там, където Бог ви е определил място за мен и дух на сила, любов, себевладение. Амин. Господи, помогни им да се приберат живи и здрави. Амин. И посрещни ги, Господи, и затвори прозорците и вратите на семейството им. Ако има окултна литература, да я изхвърлят. Амин. Ако има заблуждение, да се откажат. Амин. За да може да заживее Твоя свят и дух в тези семейства. Амин. Слава да бъде на името Ти. Благослови. Молиме Те, благослови и помилвай всички тия, които брат Христо изповяда. Амин. Всички уния, които ни слушат в България и по целия свят и са в отеснение, и изцерявай ги, милвай ги. Молиме Те за сестра Иванка, която е на количка. Развържи, освободи я, Господи, очите и цари, ръцете и стомаха и Господи, помилвай я. Молиме Те за Розалия и за Кристина. Молиме Те за Емилия и Кристина. Молиме Те за Емилия и Лора и за други, които ги няма между нас. Помилвай ги, благослови ги и цари. Молиме Те за Владимир. Развържи го, освободи го от всякакво демонично нападение, от всяка лъжа, лукавия. Дай му да живее Святия Дух в сърцето му. Пороси сърцето му своята кръв и очисти сърцето му. Очисти ума му, очисти мислите му,
Амин. Чисти паметта му. Амин. Господи, живей в него. Слава да бъде на името ти. Молиме те за сестра Мария и цели колената и цели краката й. Господи, слава да бъде на името ти. Моля ти за тия, които са назимали заеми. Помогни им да си върнат заемите, защото ги чака нещо страшно. Тия откровения показват, че ще плащат двойно и тройно. Помогни им, Господи, не са се вслушали в Словото Божие, въобразявали са си, че лесно ще се измъкнат. Но ние те молим да им помогнеш, Господи, да си върнат заемите и да бъдат свободни. Молим те за всеки един от нас. Вини сега от глава на глава, от сърце на сърце. Господи, помилвай ни, благослови ни, изцели ни, спаси ни, да си отидеме от тук с Твоята благодат, с Твоята сила, да занесем Твоята благодат по домовете си. Господи, и там живей в нашите домове. Славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце, молиме Те да благослови всички пония, които почитат, зачитат, уважават, прославят Твоята свята майчица, Амин. Господи, Света Богородица, Дева Мария. Амин. Благослови ги, защото ти казваш, Отче святи и праведни, някъде в Словото си, че ти ще погледнеш на ония, които почитат светиите ти, а не които ги хулят. И затова те молим и тия, които се отклоняват и хулят светиите ти, подари им спасително покаяние. Молиме те и за България. Господи, води нашия народ към спасително покаяние. Отново те молиме, спри войната в Украина. Загиват наши брати и сестри християни. И от едната и от другата страна. Ти си умрал за едните, умрал си и за другите. Помилвай ни, Господи. Помилвай ни, чуй немощните ни молитви. Ето ти някога каза 81-а година, молете се за руснаците и украинците, но ние не повярвахме. И аз не съм се молил, моля да съм се помолил един-два пъти. Но ти искаш усърдно да се молим за тия народи, за да ги опазиш от тия кръвопролития. Сега те молим за тях. Помилвай нашите брати и сестри в Русия. Амин. Помилвай нашите брати и сестри в Украина. Амин. Опази ги, Господи! Амин. Опази живота им. Амин. Слава да бъде на името ти. И спри това безумие и това избиване на тия братски народа. Амин. Слава да бъде на името ти. Молиме те, разумявай нашите управници, изобличавай ги. Разкривай далаверите им. Разкривай ги, Господи, и сега пред изборите, тия, които купуват, продават гласове. Разкривай ги, Господи, дано да се засрамят. И пази България от катастрофални земетресения, наводнения, бури, урагани, бедствия, вътрешни, между особици. Опази България от морално разтление. Амин. Слава да бъде на името ти. Опази България от морално падение. Амин. Слава да бъде на името ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, по
и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когато се прополаниме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи пред Тебе, да бъдат осветени. Душе святи, със Твоя дух мини през тези дрехи от светини. Молим и Те и болните, които очакват тези дрехи, докосни ги. От Тебето на главите до петите мини през телата и освети ги. И когато получат тези дрехи, помазани и осветени от Теб, в името на Отца и Сина и Светия Дух, всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им. Идете там, където Господ е определил място. И се връщайте върху тях. И обреждайте други души. Вън от домовете им. В името на Исус. Амин. Така, ако има нещо, някакво откровение, говорете. Товето си. Това за провинцията, като се молеше, хората от Бургас. Да. Преди беше празна количка. Сега количката се напълни и тръгва, ще тръгва за некъде да се карат тия въглища. Ами тия въглища трябва да огледате да очисти къщата. Още има да се напълни. И като намерите нещо, което е за изпърване, изпърнете го, защото това ви докарва проклетие. По времето на отричането, непрекъснато идваше така една топлина, благодат. Благодариме на Бога, нали усещате при това отричане, че Господ ни докосва. Благоговее Господ това, нали, да се отричаме от наследствени грехове, да се отричаме от грехове, да се каеме, това и си Господ. Когато се казва да се помолим за нас, да, нали, за всеки един от нас, тогава пак се жене така топлина дойде. И молитвата за Украина и Русия пак дойде благодат. За България, когато се молеше, така ми се, какво казва ми се, вземете примера на Моисей от числа 14 глава. Тогава Господ искаше да унищожи цялото, всички тия пламена, обаче Моисей каза, молите Господи, прости им този път. И Господ каза, по Твоята дума прощавай ми. И след това в Езекиил казва, потърсих само един човек, който да се помоли за ти, поне не намерих, тогава изливам гнева си върху този народ. Господ търси хора, които да застанем, да се молим, защото ти 70% от българи са негоди за покаяние. Това е дадено на тебе. Това означава, че тия хора пътуват към ада. Те са в тъмнина. Те са негодни за покаяние. Те са негодни, не може да се покаят. Еми като не може да се покаят, ние, които можем да се покаем, може да ходатайстваме за милост. Нищо друго. Не, без покаяние няма милост. Тая милост знаеш и какво докарва. Тая милост докарва шамари. И не знам. А докарва спасение. Ма докарва и спасение, нали? Ето го Димчо. Ние му казахме, Бойко, какво каза? Никой няма право да ми прави забележка, аз съм прах масон. Прави се, ще ядеш бой. Няма да я бой. И сега? А сега е в болница и пита я, ти имаш връзка с Наталия. С тъщна? Не, ми с... С Фиданка? Фиданка. Фиданка вика, пребледене умира, моля ми се молете за него. Аз няма да си моля, защото аз сънувах сън. Не се моли за франкмасони. Няма да ги изцеля. Те са виновни за проливането на реки от човешка кръв. Те са виновни за проливане на реки от човешка кръв.
И сега аз ви казах, че някой е влизал дома и са ми изчезнали книгите на монахина Валентина. А вместо тия има 5-6 книги за масоните. И вътре в тия книги има 5-6 пастири, в които пише, че са масони. Аз го познавам. Единия, аз го сънувам, че е масон. Атанас Кремени, Франк масон. И най-страшното е това, че е Симеон Попов и той вътре. А той пише много хубави книги. Но аз на времето се усъмних на едно место, той ги защищава. И казва, трябва да бъдем като масоните, да бъдем такива... Солидарни? Да, те правят такива благотворителни дружества, нали? И да помагаме, но също другарите от партията също предлагат християните да се занимават повече с социална дейност. Повече с социална дейност. Може така да бъдат печелени християните, като им помага. А ние не трябва да ги печелиме, а това дето го види, че е гладен да го нахраниш, а не да го печелиш. И сега, тия пастири, евангелски пастири ги има в тия книги. Некои ми ги е, 5-6 книги ми е набутал там в апартамент. За Франк масони. И вътре, и между другите, и руските масони и там. И това, който аз се възхищавах от генерал Лебед, и той е вътре в масони. Генерал Лебед, защото той си изказа по времето на Елцин, че в Русия са унищожени 62 000 храмове. 62 000 храмове, православни, католически и евангелски. Разрушени и унищожени. И сега има такива, които показват, идват армията вънка на евангелистите и правят църквата с клад на оръжие. Те продължават. Обаче се оказва, че генерал Лебед е масон. Записане там в техната. Тук от тая, аз затова Марето я попитах дали ги има тук, а тия пастири нема ги и двама. Тук има едни пастири. Да. Нема ги и двама. Атанас Кремелиев и Гавриил Цветанов. Атанас Кремелиев беше тук пастир. И Димитър Количев, викам, познаваш ли го? Да, познавам. И той вика, беше антихрист. Защото аз съм научил, че той е, а той ми дойде на гости, живя една седмица при мене. И го наблюдавам, като се моля. Аз никога, като се моля, не си отварям очите. Когато се моля за обед, за храна, затворя си очите и се моля. Този път Господ ме накара и той се подсмива. Моли се и се подсмива. Какъв е този пастир? Говори за Бога и се подсмива. И после се помолих и Господ каза ми, той е масон. Той си е продал душата. И какво спечели той? Дъщеря му почина, жена му почина и той остана сам. Той си отиде. И какво спечели Бойко сега? И го питаме, защо стана седна лоша? Ами, защото ми обещавам да не правят кмет, вика на Кюстендил. И що не стана кмет на Кюстендил? Ми вика, никой не иска да гласува за мен. И Господ не изцерява жена му 20 години вече. Да? И Господ не изцерява жена му вече 20 години. Жена му е парализирана от 20 години. Тя не е виновна горката, обаче ето семействата на тия хора, защото те се занимават и с окултизъм. Това не е само една организация на СДС или някоя друга СДС. Зад тях има окултизъм. И затова казвам ви, внимавайте, защото в много от тия политически партии, те са вътре в партията. Да не ви подмамат и да ви кажат, че те направим кмет. Нали? Както мене ми казаха, Петре, ставаш кмет надолу към Марци, какво да правя? Обещаваш. Какво? Всичко. И като не го изпълна, пак обещаваш. Вие разбирате ли тия, дето обещават, какво правят? Лъжат! Лъжат! Обещават! Всичко! Какво им дойде на устата, обещават. Това внимавайте сега. Внимавайте
Защото ето оказва се, че тия пастири са били масони и те са проповядвали това, което им са нареждали от ложата. Те ще проповядват, че Мария Магдалена е била проститутка. Те ще проповядат, че Дева Мария имала 10 деца. Те ще проповядат и други. Те им нареждат и те го проповядват. И вие, като го вярвате, попадате под проклятие. И се чудите, защо работите ви не вървате. Ви няма да вървате. Като го видиш, че лъже, махай се оттам. Излизай. Излизай оттам. Добре. Друг, някой. Панчо, значи... Искам да ви кажа, че в България има умален размер на израелския храм, който е строен от масони. Даваха го, имаше предаване на този въпрос. Комсомолската, така, че има такъв храм. Комсомолската организация на масоните е Ротари клуб. Така, за хората... Извинай, Панчо, да. Понеже сънувах сън. Да предупреда християните, предупреждавам всички християни. Стойте на страна от гей парадите. Да, не се занимавайте нищо с тях. Нито ги защищавайте, нито ги обвинявайте. Всички, които се занимават с тях, ще се нацапат. Пастири се занимават с тях и ще се нацапат. Това е Содом и Гомор. Немате работа в Содом и Гомор. Не ходете там да се препирате, не ходете там да се разправяте, нито да ги защищавате. Стойте на страна от тях. Защото сънувах сън, че много пастири са се наплескали и се нацапали. Извинявайте, че го казвам. Но на площада е пълно, където са били франк масоните с изпражнения. И да. Който отива там, си цапа. Да. И който отива там на тия паради и на тия да се разправя, се нацапа. Настрани. Не ги защищайте, не ги сега. Наистина, трябва да говоря истината. Аз съм свидетел. Едно момче беше обратен, Бог го освободи от този демон. Оженица, има дъщеря, инженер, работи в една централ. Електроцентрал. Има си семейство, отърва се. Другия се обажда по телефона, молихме се по телефона от Англия и той освободен, нека бизнесмен, вика вече търса другарка да си ожена, не ме интересува тая мръсотия. Освободен. Може да бъдат освободени, но не се занимавайте с тях. А също сънува, че антихристите ще ви пратят двама такива, които ще ме обвинят, че съм такъв. Единия вече дойде, това е Куршумов. Още един трябва да дойде, за да ме злепоставят. Още един ще дойде. Не, тото двама дойде. Обаче горко им. Страшно наказание ги очаква тия двама. Страшно наказание ги очаква и двама. И затова се обади той от автор един, вика, да не съм аз. Що питаш, да не си ти, значи не си ти. Значи не си ти. Внимавайте. Добре, продължай. Така, значи за тези хора, които са в провинцията, разлетяха се черни птици. Ще се разпръснат тъмните облаци, ще се разпръснат тия духове от живота ви. За Иванка, за изцерение, вижда се един състезателен автомобил, който върви бързо. Не знам какво ще рече. Така да... За брат Владимир, за изцерение. Грозно същество танцува. Не е като кукер, обаче нещо подобно. А обичаш ти да танцуваш? Ти е рок, музика? Преди съм танцувал, но съм спрял. Не искам да танцувам такива работи. Преди съм танцувал, но не искам да танцувам. За изцерение на различни болести. Значи, излетя един космически кораб пред деня. Явно молитвата се чува. Света Дева Мария, когато се молихме за нея, виждам образа и на небесата. Ще я видят много мнозина. Да. За изборите. Значи, виждам един много малък поток, който тече от чиста вода.
Дай Боже. Значи малко истина ще има и в народното събрание. Малко истина ще има и там. Некой ще каже истината. Я Мартин Димитров, нали е християнин, той може да каже истината. Е, има един единствен, те го казаха. Мартин Димитров е единственият десен в парламент. Не е така. Брат, ти го ги е слушал, аз сега, ги слушал. Сега. Как ти би го слушал? Слушал на Народното събрание. Да. И един от там заместник казал на някой да пътване. Знам, че си искрен християнин. Ела и се моли за този и този. То как ти да, го чул? Да, за някой друг. Не знам, този човек, който каза за Мартин Димитров, това беше извън Народното събрание, но е бивш политик. Да, Мартин изповядва, че е християнин. Дали? Изповядва, че е християнин. Молили сме се заедно с него, молил съм се за детето му, за дома му. Дали? Изповядва, че е християнин. Но, ако се заплете с антихристите, там вече си е негова работа. Трябва да внимава. Така, за дрехите виждам една пералня, която пере дрехи. И от личен опит искам да ви кажа за двама души, две жени, които са се изповядвали болни от рак, които са ходили при свещеник, ходили са по манастири, напред-назад са се изповядвали и въпреки това умряха. Така че изповедта само по мирния договор може да донесе изцеление. Добре. Друг има ли някакво откровение? Или нещо да иска? Или да предложи? Ами да се изправи и да завършим. Е? И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух. Амин. Да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос. Амин. На това място. Амин. В цяла София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.